Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност. Отче святи и праведни, погледни милостиво над нас, ние идваме в името и достоинството на Твой единроден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Иисус Христос. Слава Тебе, Свята Троице, слава Тебе, Господи! Господи на силите, молиме Те, помилвай ни, благослови ни, помогни ни да се доближим по-близко до Тебе. Ще четеме Твоето Слово, Исусе, ще се молиме. Молиме Те, Господи, макар и да се възнесе на небето и с прославеното Си тяло, да си отдясно на силата на Бог Отец. Ние вярваме на думите Ти, че Ти също си и с съкрушените духом и с уния, които Те търсят, събрани двама и трима в Твоето име. И вярваме, че Ти си тук между нас с Твоя дух. И затова Те молиме да ни помилваш, да ни простиш, да ни благословиш, да ни цариш. Господи, да ни насърчаваш, да ни изобличаваш, да ни милваш и да ни изцеляваш. Слава да бъде на името Ти. Благослови подобни събрания тази вечер в този град и в цялата ни страна и в целия свят, където се извършват богослужения в името на Святата Троица. Изливай Духа Си върху тях, Отче святи и праведни, изпълвай ни с присъствието Си, говори чрез дарбите Си, Душе святи, ръководи Тия събрания, насърчавай ни, Господи, укрепай вярата ни, сили ни давай в борбата с врага. Молиме Те и за нашите роднини по плът, близки, приятели. Господи, привличай ги към себе си и прибавай ги към спасяващите се. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, и за България, благослови страната ни, благослови управниците, вразуми ги да не правят неразумни действия и да не раздразняват народа, за да не се стигне до братоубийствена революция. Ние Те молиме, Господи, за мир в София, за мир по градовете и селата на България. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благодариме Ти, Господи, пази страната ни от външни, но и от вътрешни врагове. Разрушавай плановете на Сатана и на неговите агенти и неговите служители. Господи, съсипай делата на дявола в България. Нека се явяват Божиите дела. Простирай ръцете си, изцерявай. Господи, развързвай, освобождавай насилваните от лукавия. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи, за всичко, което вършиш в страната ни, за доброто и за злото, и за дъжда, и за градушките, и за всичко Ти благодарим. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Молиме Ти сега, Исусе, Сине Давидов, писано е Твоето Слово, че закона бе даден чрез Мойсей, а благодата и истината чрез Господ Исус Христос. И затова Те молиме, Господи Исусе, тази благодат и тази истина, моля Те да ни я дадеш в това събрание. Дай ни благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене и благодат за слушане и благодат за изпълнение на Твоето Слово, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Твоите заповеди, за да наследим това, което Ти си ни обещал, че уния, които слушат Словото Ти и го изпълняват, ще бъдат като канара, която не може да бъде поклатена от ветровете, от бурите. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме и Ти се кланяме, Свята Троице, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Amen.
5, 9, 5. Oh, me, it's a mouth.
кръвта. Радост вървя Исус е мой баща. Сам Той люби ме очисти в кръвта, Него славя сега. Всичките грижи и тъмни дела, с милост от Тебе греха. Радост и мир не нахниде в света, скитах се сам тъмнина. Сам без почивка не знаех усмивка, но всичко за миг отлетя. С радост вървя, Исус е мой баща. Дар ми жива пълнота. Мракът побегна и слънцето светна, откак ми кризът заживя. С радост вървя, Исус е мой баща. Никът не зна и там Той заживя.
седма глава от Евангелието според Матея. Не съдете, за да не бъдете съдени, защото с каквато съдба съдите, с такава ще ви съдят. И с каквато мярка мерите, с такава ще ви се мери. И защо гледаш съчицата в окото на брата си, а не внимаваш на гредата в твоето око? Или как ще речеш на брата си, остави ме да извадя съчицата из окото ти, а ето гредата в твоето око? Лицемерецо, първо извади гредата от твоето око и тогава ще видиш ясно, за да извадиш съчицата от братовото си око. Не давайте свето нещо на кучетата, нито хвърляйте бисерите пред свините, да не би да ги стъпчат с краката си и да се обърнат и да ви разкъсат. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, който търси, намира, а на тогова, който хлопа, ще се отвори. Има ли между вас човек, който ако му поиска син му хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия? И тъй ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на чадата си, колко повече Отец ми, който е на небесата, ще даде добри неща на тия, които искат от Него. И тъй, всяко нещо, което желаете да правят човеците на вас, така и вие правете на тях. Защото това е същината на закона и пророците. Влезте през тясната врата, защото широка е портата и пространен е пътя, който води в погибел. И мнозина са от ния, които минават през тях. Понеже тесна е портата и стеснен е пътя, който води в живот. И малцина са от ния, които ги намират. Пазете се от лъжливите пророци, които дохождат при вас с овчи кожи, а отвътре са вълци грабители. От плодовете им ще ги познаете. Бере ли се грозде от тръни или смокини от репи? Също така, всяко добро дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове или лошо дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и се хвърля в огъня. И тъй от плодовете им ще ги познаете. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на Отца ми, който е на небесата. В онзи ден мнозина ще ми рекат: Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонихме и не в Твое ли име направихме много велики дела? Тогава ще им заявя: аз никога не съм ви познавал, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. И тъй всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. И заваля дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща. Но тя не падна, защото бе основана на канара. И всеки, който чуе тези мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък. И заваля дъждът, придойдоха реките, духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща и тя падна, и падането й бе голямо. И когато свърши Исус тия думи, народа се чудеше на учението му, защото ги получаваше като един, който има власт, а не като техните книжници. Амин. Така, може да седне. Не съдете, само че в този превод там е съдба, а съдба значи съд.
какъвто съд съдите, с такъв съд ще бъдем съдени. И така Господ ни предупреждава за едно голямо зло, което като раково образование се е разпространило в целия свят и включително и в църквите между християните. Желание да съдиме другите. Желание да видиме грешките на другите, да ги отпърляме, да ги обвиняваме, да ги съдиме. И вижте какво става в Народното събрание. Всички гледат сламките в очите на другите и следват ги под лупа, а техните греди, греди, не греди, а не знам, стълбове, не виждат. Своите си греди никой не вижда. Да не бъдем и ние така християните и благодарение на този осъдителен дух, Сатана успял да раздели църквата на православни, католици, протестанти, пак протестантите на хиляда други и католиците на най-различни и православните на най-различни, старостилни, най-старостилни, по-старостилни и не знам какви, за да може едни и други да се осъждаме и да се обвиняваме без да си даваме сметка какво вършиме. Повтарам го много пъти, един брат учет на баща ми Никола Димитров Белев, сънувах, че е застанал пред Божия престол и съдата става от престола, отива при него, подава му ръка и му казва: радвай се, Николе, ти спечели вечен живот. И аз се замислих и си спомних, че той човек не съм го чул да каже една дума против друг човек. Беше най-кроткият човек в селото. И като говореше, думите му беха благи, кротки, благи. Не съдете и няма да бъдете съдени. Има една притча такава или разказ, че някакъв духовник, който бил някакъв там със степен, архимандрит или нещо такова, бил много духовен и се молил много денонощно, викал, молил се, обаче имал един кусор, обичал да съди другите. Постоянно говорил против другите, които не са православни. Постоянно с това се занимавал. Имал брат, който бил кротък човек, но не бил толкова духовен. Увлекал се по материалните неща, започнал да работи. По това време е можело да се работи на няколко места. И баща ми ни е казвал така, по това време, когато ние бехме деца, сега в България, който не го мързи, може да спечели и да забогатее, защото можеш да работиш на 2-3 места, стига да не те мързи. Така и той човек работел, работел, но се изтощил, сърцето се развалило, разболел се и умрел. И духовника казал: жалко за баща ми, за брат ми, не можа да влезе в небесното царство. Ходел от дъжд на ветър, на църква и така нататък. Но през нощта сънувал сън, че неговия брат стои пред престола Божий, Сатана го обвинява и казва: той така, той се влече по света, той не ходеше на църква, той не пазеше съботата, той не пазеше неделята, той се преумори и така, защото и преумората е грях. И този човек трябва да бъде осъден. Тогава Господ Исус застанал пред Бог Отец с ръцете си и казал: Отче, този човек няма право да бъде съден, защото той е изпълнил една моя заповед. И тая заповед е: не съдете и няма да бъдете съден. Този човек през живота си никого, никъде, никога не е осъдил. Никого, никъде не е осъдил. И тогава Бог Отец дигнал, станал, подал му ръката и му казал:
Радвай се, чадо, ти изпълни една заповед на моя син. Велик ще се наречеш в небесното царство. Велик ще се наречеш в небесното царство. Нека всеки един от нас да си направи сметка. Дали не сме осъдили, дали не сме говорили неща, които не са верни, това не е осъждане, е клевета. Когато говориш нещо за някой човек, това не е верно, ти не го съдиш, а го клеветиш. Ти го клеветиш. А кой ни клевети пред Бога? Нашия клеветник, Сатана. И ние тогава кому служиме? На кого служиме? На Христос? На Христос или? Много е важно това да не съдим другите. По време на една молитва молех се и попитах, Душе Святи, моля те, какво най-много пречи за изцелението на болните християни? Има две неща, които много пречат за изцелението. И това са гордостта и осъдителния дух. Но те са свързани. Гордостта. Защо гордостта пречи човек да не получи изцеление? И защото Бог се противи на горделивите. Бог не обича горделивите. Бог не обича. Гледайте, наблюдайте сега нашите управници какво говорят. Аз по 100 пъти кажа аз. Министър само аз. Ми само ти ли си? Ми този народ не работи ли? Какво прави този народ? Аз. За съжаление, много често и ние аз така, аз иначе. И една приказка имаше, извинят сестрите, нали, отишъл, Бог пратил там един ангел на земята да види какво прави човечеството. И гледа там един земеделец, оре нивата, мине една браздана там, изпрегне воловете, качи ралото, иде пак началото на нивата, прегне ги, изкара още една браздана. Ангела му казал, абе не така бе човек, направи си е така, ще направиш палещика, че ще го обръщаш. Като идеш от другата страна, обръщаш го и ореш на другата страна. Той е, да си жив и здраве, Господ да ти дава здраве. Започнал така да оре. Отива, гледа една жена, таче. Мине с сувалката, скъса конците, върже ги, пак ги върже от другата страна, пак ги удари и той каза, бе не така бе жена, бе, така ще направи, че един път ще кажеш насам, после тия нищелките ни се казваха, ще превъртиш другата страна и натам ще мине това сувалката. И така по-бързо ще тъчеш. И да си жив и здрав, Господ да те благослови. Минала една година, Господ праща ангели, иди виж там какво правят тия. И ги питай какво правят. Отива при селянина, земеделица. Как си? Какво правиш? Върви ли работа? Върви, много, много добре върви. Ма много хубаво ореш. Кой те научи така да ореш? Абе, мина един човек, Бог да го благослови и ми каза, така го направи и аз го направих. Ето сега си ора добре и работата върви. Ангела казал, ден да работиш, година да се храниш. Отишъл при жената и казал, как върви работа? Много добре върви работа. И кой те научи така да ги? Как кой? Аз сама. И ангела казал, година да работиш, под мишка да го носиш. Аз сама. Какво е това? Гордост. Гордост. Аз сам се изцерих. Аз сам направих. Как се изцериш сам, бе човек? Не можеш сам да се изцериш. Тая гордост и той осъдителен дух. Слушах някакъв професор от, мисля, че от Великотърновския университет по богословие и говореха с водещата, че нашия народ не е просветен, че няма вероучение, че хората не знаят. Обаче той казва,
А знаете ли пък тия, които пък много знаят, каква пакост правят на църквата? Каква пакост правят на църквите тия, дето много знаят Евангелието и много знаят Библията? Как правят пакостта? Съдят, разделят, клеветят, защото много знаят. Защото много знаят. Затова това, което сме го узнали или сме го чули, нека да го приемеме, нека да го сдърчеме и то да стане плът от плътта ни и от кръв от кръвта ни. Вие разсъждавайте какво значи този сън. Отивам в една църква и виждам много хубава трапеза. И там наседали братята и сестрите, и им е сложена храна. И те ядат, наядаха се. И след като се наядаха, вземаха си чиниите и с извинение повърнаха това, което са яли чиниите. И викат, брат Пешо, заповядай. А вие разсъждавайте какво означава това. Какво означава това? Чули са проповета, премислили са, прибавили са разни работи към нея и ти я предлагат на други, но не я предлагат такава каквато е, а те каквато я направят чрез техните си мъдрувания. Чрез техните си мъдрувания. И като говоря за това, че тия, които много знаят, правят пакост на църквата, знаете какво от Евангелията, какво става с слепородения. Какво се случи с слепородения? След като този човек беше изцерен, слепороден човек, научиха свещениците и казаха, това трябва да се провери. Това е нагласена работа. Извикаха го. Ти слепороден ли беше? Слепороден ли се роди? Да, слепороден се роди. Кой те изцери? Еми, Исус намаза ми кълчица, каза, иди да се умиеш, аз се умих и прогледах. Отидаха да питат роди, той е вашия син? Той е. Сляп ли се роди? Той е нашия син и се роди сляп. Това ние знаем. А кой го е цари? А кой го е царил, не знаем. Той е на възраст, питайте него. Пак отидат при слепо родени и му казват, който беше изцерен, въздай слава на Бога. Ние знаем, че той човек е Исус е грешник. Въздай слава на Бога. Кажи кой те изцери. Грешник ли е? Аз не знам. Едно знам, че бях сляп и сега виждам. Пак отидаха при родите. Пак се връщат при него. Пак го питат и той вика. Ама е сега ви казах. Защо пак ми питате? Да не би и вие да искате да му станете ученици. И като казат тия думи, да не би и вие да искате да му станете ученици, те се озлобиха и казах. Ти ли че ни учиш нас, бе? Целият в грехове си роден. Целият в грехове си роден. И го изпъдиха вън. Какво става? Днеска знаете ли, че е същата история? Ако някой бъде изцерен, почват да го разследват, дали е бил болен, какъв е бил, що е бил, въздай слава на Бога, ние знаем, че тия са сектанти там, те нямат право да полагат ръце, те нямат право да ви изцеряват. И трябва да говорим истината, много ми е, болно ми е, че трябва да го кажа това и че ще излезне като съдене, но не искам да съда, искам да предупреда хората. Когато беше изцерена Здравка Петрова, парализирана, труп, не може да мърдне. Доктор Кръстева беше казала на дъщерите, остават и живот 4-5 дни, пригответе всичко за погребение. Нали, кажете на роднини там да се прощават и да тя си заминава. Дъщеря им беше болна от артрит на рамените стави и целият гръбнак беше ошипен. Тя не можеше да спи. Тя спеше на колена и на лактите върху леглото си, ако легне по гръб или на страна, страхотни болки.
И ходеше от лекар на лекар, при не знам какви лекари, на такива иглеобождания, не знам какви терапии, но всичко беше напразно. И след една молитва и двете беха изцерени. И когато беха изцерени, те отиват, ще говоря, без да го осъждам, защото той е човек, архимандрит Серафим е написал, нашата вяра, нашата любов, нашата надежда, чудесни книги ви ги препоръчвам да ги прочетете. Но когато отиват при него и разказват историята, той казва, кой се моли за вас? Еми Петър Вел. А, Петър Вел е сектант. Нема да го поздравявате и нема да го пускате да влиза в къщата ви. И те идват при мен и се чудят какво да правят. И казват, брат Петър, какво да правим се? А майка ми е изцерена и каза, като те видиме, да те заведеме дома. Ми викам, що ако ме поканите, ще дойда. Ако не ме поканите, мен не ме боли. Ако не ме поздравявате, пак не ме боли. Пак не ме боли. Ами, ще те поздравяваме, па на него няма да му казвам. Отивам аз там, звъна на четвъртия етаж, Здравка излиза на вратата, жива и здрава, а беше си чупила тазобедрената кост, паднала от леглото и крака зараста. Как е станало за една нощ? И тогава ме извика доктор Кръстеве от дома, от тях, отидах от тях, разговаряхме и тя ми обясни, че при това заболяване умират мозъчни и тази, тия клетки, как се казва там? Нервните клетки по тяло. Нали? Диагнозата беше Паркинсон. И така тя беше изцерена от Паркинсон. Но по-късно ме извикаха в първо районно и казаха, Паркинсон, а се лекува. Полицай така, че се лекува. А доктор казва, Кръстев казва, тая болест е нелечим. Това изцерене е чудо. Защо ви казвам този пример? Защото мисля аз и може да греша, че с този фанатизъм, този архимандрит, царство му небесно, неговите книги се изучават това богословския факултет. За да се явиш на изпит и да влезеш в богословския факултет или да влезеш в семинарията, те изпитват по нашата вяра, по неговите книги. А фанатизъма, който е там по свят, никой не му обръща внимание. И затова сега излизат такива млади свещеници, като еничърчат, които мразят католици, мразят, съдят, обвиняват протестанти, без да си дадат сметка, че тия хора са новородени, че тия хора са кръстени в Святия Дух, че тия и без да си дадат сметка хулят Святия Дух. Без да си дадат сметка хулят Святия Дух. Ходихме в Брезник с брат Димчо при едно момиче, което беше болно от шизофрения. Той е освидетелствано и е самодалек пенсия. След молитвата, след изповедта, това момиче спира лекарствата и оздравява. И отива на работа в Румъния, отива там работи известно време, след това в Италия. И сега майка му се обади, че има проблеми, аз отидах до Брезник, в Брезник живеят. Карала е колело и в Италия при един остър завой пада и си чупи глезена. Тя не е разбрала, че глезена е чупен. Идва веднага тук в България, отива тук в ортопедията Горна Баня, гипсират и крака, 3 месеца не заздравява. Сега я гледат там на рентген, тук има пукнато, там има пукнато. Ами какво гледахте бе, доктори? Какво гледахте? И сега трябва да ѝ правят 3 операции. Една операция от едната страна, една операция от другата, една отзад и не знам каква си. И за да може, а те, тия хора са сиромаси. Баща е починал, майката, вдовица, възрастна жена се на пенсия. Но мисълта ми е тая. Веднага след молитвата, ние се молиме за Виолина, се казва момичето, идваха тук с
Веднага след тая молитва това момиче е изцерено. Медицината твърди, че тая болест е неизлечима. Излечима ли? Излечима. Ето жива и здрава. Ако искате да отидете да я видите, някой който, но тя не може да дойде, защото я боли крака. И нещата се изследват. Сега чухме, че в Пловдив един свещеник казал в името на Исус стани и ходи, и тая жена се надигнала, почнала да ходи. Ами това е нагласена работа. И защо е нагласена? И питат жената, това нагласено ли? Ма вика, как може аз да се съгласа на такива имитации? Нали аз искам да оздравея. Но не искам да оздравея. Ще изследват нещата, за да докажат, че Бог не я е изцерил. Ей, каква разлика има между ония фарисеи на времето и днешните? За да доказват, че жената не е изцерена. Не е изцерена. Затова е необходимо да свидетелстваме. Когато сме изцерени, да кажем Бог ме изцери. Бог ме изцери. Знаете сигурно за брат Томи. Детенцето му се ражда с аномалия. Не може. Между дебелите и тънките черва няма връзка. Правят му операция в Пирогов и му казват професорите лекари, това дете ще живее най-много 9 дена. Не знам, защо не са казали 10, а 9. 9 дена. Но Томи е казал, понеже сега тук има спори с евангелските християни, защо са го направили. Той е пастир в Божия църква. Брат Томи Караколев в Елин Пелин, гара Елин Пелин. Добринка жена му сънува, кръстете детето. Кръстете детето. Те се покоряват на това откровение и той казва на професора, дайте ми детето, щом ще умре след 9 дена, нека си умре дома. Ама вие нямате системи, вие нямате с какво да го лекувате. Ами нищо, че нямаме. Дали ще умре тук или дома, какво значение има? Взимат детето, отиват на Петър Берон и го кръщават. И след кръщаването на детето го донасят на дружба и аз ви казвам, че беше сиво като на брат Иван дрехът. Лицето беше посивяло като пръст. И го питам Томи, Томи, можеш ли да кажеш пред тия хора, Господи, ето това дете, което ти ми даде, аз ти го подарявам обратно, направи с него каквото ти желаеш, ако искаш го прибери, ако искаш го изцери. Мога, кажи го, и той го каза. Но има нещо друго. Майката сънува, че детето трябва да бъде кръстено Самуил. Знаете ли какво значи Самуил? Изпросен от Бога. Тая дума засилва вярата им, че то ще живее. Сега е студент. Сега е студент. Когато се прибират от дружба, една там комшийка му донаса някакъв чай. За бебета имало някакви чай, уварила го, донесла, ма то не може да пие, то не може да яде. Главата му е била, освен тая аномалия, имаше хидроцефалия и порок на сърцето. Без да е вкусило нито един грам вода, нито един грам храна, млеко. И изведнъж това дете започва да повръща. И лекарите се чудят, казва, откъде се взима тая вода? Ами от главата. Изтече и се оправи детето. И се оправи. Занасят го в болницата Темешлиев ли беше? Темешлиев професор. Ама това дете... Ама живо ли това дете? След един месец. Ами живо. Кой го е цари? Бог. Бог го е царил. Бог. Бог го изцери. Това е истина. Трябва да свидетелстваме, когато стане дума, когато сме изцерени. Бог го изцери. Това е истината. Но трябва да говорим истината, защото първо да огледаме себе си, да нали и ние да ставаме причина така да се настройваме и да се разделва нашия народ и едни други да се хулиме и да кажем не, изцерения стават само в православната църква, изцерения стават само на Бачо Киров, изцерения само на Боли на Ривада. Нема само на всяко място, където двама и трима са събрани в
Исус Христовото име, Господ върши чудеса. Стига да има вяра. Стига да има вяра и смирение. Болният да се смири, да признае, че е грешник и да вярва, че Бог може и иска да го изцели. И тогава нещата върват. Но ако се перчи, дето казва брат Димитър, и казва, аз съм православен, аз съм евангелист, аз съм баптист, аз съм педесятен, няма да получи сили. Аз съм католик и какво като си католик? И какво значи? Какво значи ти имена? Нема никаква сила ти имена. Човешки имена. И така Исус ни съветва да започнем да се оглеждаме ние сами себе си, да видиме какво има в нашите очи. Защото ако в нашите очи има греди, няма да можем да видиме, да помогнем на болния, да му кажем истината. Няма да стане. Няма да стане. Ако един човек върши някакъв сериозен грех, блудства, прелюбодейства и отида да се моли за някой, той не може да му каже, ами ако си изневерявал на жена си, няма да бъдеш изцелен, защото той върши също. Как ще го каже? Не може. Не може да го каже. А ако го каже, ще бъде лицемер. И затова трябва да обърнем погледа си навътре към нас. Какво правиме? Покоряваме ли се на човешки наредби? Покоряваме ли се на фалшиви учители и учения, които ни учат да мразиме останалите човеци, защото не са били като нас, защото не са от нашите и така нататък? Какви ще да се, и аз тук искам да ви изповядам пред вас, че съм мразил германците, защото съм се настроил от филмите, които съм гледал. Но Бог ме прати в Германия. Прати ме 1, 2, 3 пъти да хода в Германия, за да видят, че германците са човечи не по-лоши от българите. Дисциплинирани, и тая българска трудолюбивост, като я сравни с германската, нищо не струва. Нищо. Един старец там на 75 години, като почна да работи, вика, стига, бе, а няма ли почивка за теб? Почивка има в 10 часа, 15 минути, тогава почивка. И почва отново, айде малко почивка, 12. Панчо е тук, ще ви каже как е започнал във Франция. Няма почивка. Мой колега отиде в Германия да работи, там правиха някакви електрически табла. Кооперираха се нещо с нашата фирма. И се подпрял така до таблото и идва там началника на сметка и вика, какво става? Проблем ли имаш? Не, не, не имам проблем. И като не имаш проблем, що не работиш? Що не? Как бе, не може да се подпре малко? Ами не може. Ще се подпираш, като свърши работното време. Тогава се подпираш. И първи път, като отивам в Германия, на гарата, на чешко-германската гара, се наредили германци точно такива, разкрачени с автоматите, шапките им е така извити и викам, ето ги прицовете. Тия прицове, нали, знам, че са избивали много хора, войната, все те са виновни, все германците и така нататък. И те нещо провериха ми документите и ми говорят нещо, но аз не знам немски. И имаше там един бай Васил, който придружаваше вагона, и викам, бай Васил, и тие защо ми се карат сега, какво съм направил? Не ти се карат, бе, пожелават ти приятно прекарване в Германия. Това беше първо. Отивам на квартира, влизам в една, показвам и там хазайката, квартирата, срещу спалнята, две ръце за молитви. Ма вие вярващи си? Вярващи си. Ама вярвате ли бе? Вярваме. Ама вие не сте ли хитлеристи? Не обичате ли Хитлер? Абе, къв Хитлер, викаме? Хитлер прати мъжа ми и сина ми на фронта и те загинаха. Какво да го обичам? Хитлер прати сина ми и мъжа ми на фронта и там ги убиха. Как да го обичам? И нещата се започнаха да се променят. И затова трябваше да отида три пъти в Германия, да почна да обичам германците.
Обаче намразих арабите. Намразих ги във войната с Израел. Първо видях по телевизора покойния Насър, президент на Египет, че говори: от три места сме араби, от четвъртата е морето. Утре започваме тотално унищожение на Израел. Тотално унищожение на Израел. И аз го гледам и викам: ей, фараон, ще ти смачка Господ, ще видиш един Израел. На другия ден чухме, че по радиото арабските войски напреднали, свалили 100 еврейски самолети, унищожили 200 танкове и не знам какво. Лъжа! Националното радио говори лъжи. Във вестника взимаме работническо дело, четеме. Същите лъжи. Първия ден Египет унищожил 100 израелски самолети. И аз се настроя. А вечерта BBC казват: евреите са унищожили самолетите на египтяни и не са могли да излетат от летищата. Как са унищожили 100 самолета, не знам. И така се настроих срещу арабите. Нали, четем и тук и от Библията за Израел, че Бог ги брани, наказва ги, бие ги, но пак ги благославя и ги милва. И направи Господ, ме прати при арабите, да ги видя какви са тия араби, дето воюват срещу Израел. И ги питам: вие що мразите евреите? Вие знаете, че евреите са дали Библията, законодателството. Великият законодател Мойсей е дал 10-те Божи заповеди. Бог му ги е дал. И оттам е започнало законодателството в целия свят. И сега, и вие арабите, пазите тия 10 заповеди. И уния там антихристи в Русия пазат тия заповеди. Който ги нарушава, отива в затвора. Защо ги мразите евреите? Кой ги мрази, бе? Кой ти каза, че ги мрази? Ма как, бе, не мразите ли евреите? Ма не ги мрази, бе, какво са ми направили евреите? Е, що воювате там също? Ама, вика ти, като те мобилизират и те качат там на камиона и те закарат на фронта, може ли да се откажеш и да кажеш: аз няма да ходя на фронта? Ма кой иска тая война, бе? Искате ония големците там, дето милиони печалят от тия войни, вика. И разбрах, че арабите не мразят евреите. Не мразите, брат. Господ допусна с двама колеги, единия знае арабски и вика: дай да си направим един майтап тук, да ги изплашим арабите. Влизаме в един магазин да си купим сирене и той казва: един да застане на вратата, ти застани на касата, аз отивам при продавача и му казвам: ние сме евреи, идваме си купим сирене. И той вика: е, какво като сте евреи? Ако имате пари, ще си купите, ако нямате, няма да си. Ние мислим, че се оплачат, че сме евреи. Викам: Атанасе, не си прави повече експерименти да не отнесем някой бой. Стана нещо, решиха моите началници да ми се подиграят, че съм християн. Защото в неделя аз се старая, гледам да отлезна в някоя църква, защото не знам дали знаете, но от 30 милиона по това време, сега може би са станали 60, Египет, 8 милиона се идентифицираха като християни. Има евангелски църкви, има църкви на коптите, които пречат на православните, но не са точно като тех, имат малко разлика. Но са близко до православната църква. Християни! И решиха тия моите началници да ми се подиграя. Направили някакъв банкет и ме поканиха на този банкет. И един от търговците рецитира някакво стихотворение, в което се присмива на Господ Исус Христос и на Исус Христовата майка. Аз си казах в сърцето само. Пред мене беше сложено ядене там, пържоли, алкохол, уиски и така нататък. И аз казах: Господи, ама бех
изял един или два пъстъка. Бех изял и ги оставих и казах: Господи, аз не искам да ям от такава трапеза, в която се хули Твоето име, но си го казвам вътре, в сърцето. Арабина, който обслужваше там банкета, дойде с една е такава тава и всичко, което беше пред мене, го взема и го отнесе. Нищо не съм му казал. Кой му каза? Че аз не искам да ям от тая трапеза. Обърнах се към търговския представител и казвам: другар Благоев, може да напусна този банкет. Разбира се, той е свободно. Чао. И си излезе. След един час, той, който се подиграваше с Господ Исус Христос и с Божията майка, идва целия в прах и кал и вика: колега, може ли да дойдеш да ми помогнеш? Какво да ти помогна? Абе, тие глупаци, вика, тука свират на кръстовищата и никой не спазва, вика, предимство и щеха да ме прищипат и аз да не ме ударат. Направих един рев, такъв завой и се ударих, вика в една топола, смачках си колата. Може ли сега, говорих с търговския, да вземеш мерцедеса да ме изтегнеш от там? И аз сега застанах, викам: Господи, тоя богохулник ще му тегла колата се. Как да му тегла колата на тоя сега? Преди половин час те хвали, а сега айде, ела да ме изтегне. Но заради думата ти, че си казал: обичайте враговете си и правете им добро, отивам да го изтегля. Отивам аз да го изтегля, изтегли го. На другия ден отивам на работа. Той пак идва и вика: абе, колега, да имаш някакво конопено въже, вика. Викам: защо ти конопено въже, да не си решил да се бесиш? Конопено въже. Той вика: абе, не съм решил да се беса, ама вчера имах една много важна среща и бех тръгнал за нея. И бех целия в прах и кал и се върнах да се преоблеча и понеже много бързах, бласнах вратата и съм затворил, вика, и ключовете съм ги оставил на масата. И се връщам в 2:30 или 3 часа пред нощта, вратата затворена и не мога да влезна. И съм спал на прага на вратата. Ама викам, така ти се полага, защото много знаеш да говориш. Немам, викам, такова въже. За кво ти е това въже? Ами добре, вика, че съм оставил прозорец отворен, от горния етаж ще се бръжа с едно въже, защото там вратите не са като тук нашите, каквито вея, като ритниш и ще влезнеш. Такива дебели, дъбови врати. Не може да я откършиш, както са на манастирите и на църквите. Не може, вика, така лесно да я отключа. Трябва да влеза отвътре. И така взема той. Въжето отиде, влезна и след 2 дена се разболя от неизлечима болест, която казаха там нашите ръководители, че при арабите на 101 оцелява, а при европейците ни един. И явно, че този човек си заминава. Но аз се молих за него, не че за това Господ го е помилвал. Молих се, викам: Господи, той не знае какво говори. Не знае какво говори. Не мога да го уважавам и да го почитам. Настроили са го, казали са му нарочно, че говориш, да се подиграят с мене. Но от този момент арабите, не християните, мюсюлманите, започнаха да идват там в офиса ни и един ми носи една такава дина. Толкова голяма. Като я резнеш, целата стая замирише на диня, на хубаво. Друг ми носи грозди, друг носи пъпеш. И викам: какво правите? Не съм ви престал да ми купувате тия работи. Те цъкат така с езика, цъ. Носи ми ги на тебе, защото разбрахме, че ти си човек на Аллах. Че ти си човек на Аллах. Виждате ли арабите какви са? Човеци като нас. Също като нас, човеци. И сега ние се молиме тук за един египтянин. Хосан или Хасан беше? Хосан. Хосан. Защото е дошъл, избягал, той е християнин.
и избягал от Египет, знаете каква бъркотия стана там и може и да загине. И тук иска да му дадат, иска българско жителство, такова. Но знае български език, научил е български език, доста време сигурно е тук. Но трябва, искали много голема сума пари, той човек откъде вземе тия пари. Бог да промисли, да го приемат и така ние да се научим да обичаме всички човеци. Германци, руснаци, американци, защото тук един брат ми каза, вика, всички американци са лоши, викам, чакаме, не са лоши всички. Ама ако ги намраза, Бог може да ме прати до Америка да видя, че не са лоши. И така, православни, католици, евангелски християни, Бог ги обича. Бог ги обича, никого не мразете, никого не съдете. Едно дете, което се роди в едно католическо семейство, примерно в Испания, ще го научат така да служи на Бога. Така както баба му, прабаба му и майка му са служени на Бога. Така ще служи. Ако се роди едно дете в Норвегия, там или в Швеция, ще го научат по този начин, по евангелския начин да ходи на църква, да служи на Бога. Ако се роди в некоя Гърция или некоя друга страна, православно семейство, така ще го научат. Защо ние трябва да ги съдиме и да казваме, че ние сме най-прави, когато не е верно? Когато това ние сме най-прави, е абсолютна лъжа. Защото Библията казва, че не има праведен нито един, освен Господ. И нали, в православната църква има едно песнопение, там казва, само ти единствен Господи си праведен. Само ти единствен, всичко друго е грешно. Защо? Защото се възгордяваме. Защото считаме, че ние знаеме как да служиме на Бога и как, ето сега, и срещу нас говорят, нали, тук, че ние бягайте там от боли на ливада, там не е благодата, не е от Бога, благодата е от дявола. Знаете ли какво значи това? Това значи хула против святия да. И тия хора ще пострадат и утре като дойдат тук и почват да писат, аз ще им припомня какво са говорили. Ти нямаш право на благодат. Защо? Защото така са ги научили, че благодата се предава по, нали, по свещенство. Ако съм станал православен свещеник, ще имам благодат. Ако не съм станал, не имам благодат. Нямам благодат. Ама аз си усещам тая благодат. И кой царява тия болни? Дявола ли ги царява? Изследвайте и вижте. Дявола ли ги царява болни? Не аз ги царявам, Божията благодат ги царява. И така, един свещеник, миничкия, закъса. После не, олеле, едно писмо ми писал тук, да се откажа от Божията благодат. Как се откажа от Божията благодат? Ти нямаш право. И все хората търсят некакво право. Какво право? Човешко право. Фалшиво право. Господи, срещнахме един там да изгонва безсрочно и му забранихме. Защо? Ми той не има право. Защо? Ми той не следва нас. Ми той не е от нашите. Ми не има право. Не е само той е свещеник. На времето е един евангелски пастир, председател на 50-ния съюз. Да не имаш право да полагаш ръце за серия на болни. Защо да не имам право? Исус казва, че имам право. Как така Исус казва? Еми така казва. Исус казва, а повярвалите ще ги следват тия знамения, ще полагат ръце на болни, те ще оздравяват. Не е така. Трябва да се събере духовния съвет, нали? Да избере подходящ човек, да го ръкоположи и той тогава да почне да полага ръце за лице. Къде го пише? В коя Библия? Човешки поучения, човешки устави и доктрини. И покойният Цецо викаше, те не са духовен съвет, те са църковен съвет. Църковният съвет. Не знам дали още са избрали някой такъв и са го положили. Но аз ви казвам това, което съм чул. На сън Исус излезна от алтара на една църква, положи ръце върху мен и ми каза, отиви и полагай ръце за церемонията. Иди в Герман и помажи тая жена. Помажи тая жена.
за да е царя от рак болна. И тя лежи, труп, умира. Изписали я без надежда. Всички болнични и всички епикризи, където е ходила по болниците, пише карцином, карцином, разсейки по всички вътрешни органи. Това беше първият човек, който помазва. Гръмнаха по църквите, нямаш право да помазваш. Кой ти е дал право да миросваш? Румен Николов от Държавна сигурност. Кой те дал на тея да миросваш? Бог. Какъв Бог? Нема Бог. Ей, нема, ама има. Има, ще го видиш, като затвориш очи, ще видиш, че има. За първ път помазаха в името на Отца, Сина и Светия Дух. Помажи я, така ми казва Господ. Помазах я. Цветанка стана, изправи се, майки се упокори, опури. Ма тя не можеше да стане, тя не можеше да мърне. Ние обръщаме налево, надесно. Е, обръщате я. Иска да отиде до туалетната. Върна се, оздравя. Започна да ходи на църква. И започна война. Немаш право да миросваш. Абе, имам право. Защо? Защото Господ ми даде право. И каза, иди я помажи и тя ще оздраве от рака. Бе, вие като имате право, що, нали я помазвахте, що не оздраве? Вие нали имахте право? Дето скачат. Какво е това? Осъдителен дух. Който е къде? В църквите. Той не има право да се моли, он не има право да полага ръце, той не има право да помазва. Кой има право? Кой има право? Той е който е одобрен от къде беше? От комитета по вероисповеданието. Звъни ми телефона дома. Ей, на тебе кой ти е дал право да проповядваш? Викам, Господ ми даде право. Ти знаеш ли с кого разговарям? Не знам. Ти знаеш ли кой съм аз? Ами некои викам комунист или антихрист. Той викаше, дам аз един антихрист. Аз съм директора на дирекция по вероисповеданията. И какво като си директор? Забранявам ти да проповядваш. Себе не може да ми забраниш. И как? И ми е така, не можеш. Аре забрани ми. Разрешавам ти до септември да проповядаш. От тогава минаха 3 години. И колко от септември? Все септември минава. И какво стана с този другар там, началника? Оказа се, че е агент на Държавна сигурност. И той ми забранява да проповядам. Ти трябва да искаш разрешение от дирекция по вероисповеданията. Ако моя прадядо искал разрешение от султана, тук нямаше да има християнство в България. Нашия прадядо е бил свещеник и учител в такова килийно училище. Едновременно свещеник и учител. И той не е ходил при султана да иска разрешение. И аз не искам разрешение. А Господ като каже, казвам това за това, не дейте съди, ако некой се моли, ако некой помазва, не се занимавайте. Никого не съдете. Също и свещеници. Его сега, той е свещеник, кой му е разрешил на него да казва, не знам, нема да го съда митрополита, браво на него, че се опълцва там срещу гей парадите. Добре, но аз не съм му дал разрешение. Как ще му дадеш разрешение да каже стани и ходи? Трябва ли всеки свещеник и пастир да пита разрешение от комитета да каже ли на болния стани и ходи? Какви са тия разрешения? Откъде са тия разрешения? Той е осъдителен дух е в църквите и затова огледайте се, мили братя, защото аз знам, православните са заразени с осъдителен дух против евангелските християни. Евангелските християни са ги заразили с осъдителен дух против православните и против католиците. Вчера ми носи една сестра две книжки там, пак тия адвентистите, папата бил виновен, той бил антихристан, не ми ги носете тия работи, моля ви. Ма да ги прочетеш и да ви, ама какво има да чета? Какво има да чета? Папата, папа Иван Павел II бил антихрист и сега ще е да възкръсне, понеже получил рана там от Акджа. И аз ги питам, добре де, Акджа какъв е? Той християнин ли? Значи,
Той е дето го стрелят по него е антихрист. А он е дето стрелят, той е какъв е той? И той е терорист, бандит. Точно той е антихриста. Той е който стреля по християните. Не ми носете тия книги, моля ви се, не ги взимайте тия, които ви ги дават, като погледнете. Не ги разнасяйте, защото разнасяте опасна зараза. Омраза против католиците. 1 милиард и 200 милиона католици има на планетата. И вие говорите против тия католици. И осъждате 1 милиард и 200 милиона Божи чада. Божи чада. Казвам го, защото Бог ме е предпазил от той осъдителен дух срещу католиците. Господ допусна, когато напуснах работа и бех останал без пари, дадох си квартирата под наем апартамента, отидах на Възраждане и един мъж ме попита, давате ли квартира? Да. Тръгваме за едно семейство. Влизаме в колата, те заговориха на испански и казвам, вие сте чужденци. Дали имам право да давам на чужденци квартира? Да, проверили сме, няма проблем. Католици. Католици живяха в мене няколко години. Вечерно време, като стане 8:30 или 9:15, те казват на гостите, моля ви се, трябва, ние имаме меса. Меса. Имаме молитва. Литургия. Жената застава пред Андрес и му казва, Андрес, каквото днеска те наскърбих с думи, с мисли и с дела, моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Каквото съгреших пред теб, пред Бога и пред човеците, моля те да ми простиш. Прощавам ти, Мириам. И Господ да ти прости. Прощавам ти и Господ да ти прости. След това той се обръща към нея и казва, Мириам, моля те и ти да ми простиш, ако с нещо съм те оскърбил и съм те наранил. Прощавам ти, четат един пасаж от Евангелието, молят се и отиват да спят. И вие казвате, че тия хора са за ада. Защо? Защото не са 50 или не са баптисти. Те са за ада и това го правят всеки ден. И дойдоха тук, не имаха деца и ние се молихме и се даде едно видение, че Мириам от тук ще си замине с детенце. И те от мен отидаха в Пловдив. И дойдоха и тя държи в скута едно момченце, което също го кръстиха Андрес. И затова не слушайте такива човеци, които ви говорят против други християни, които и да са, каквито и да са, копти, православни, католици, руснаци, американци, шведи, не знам какви, норвежци, какви ще да се, не ги слушайте. Те са лъжехристи, които служат на духа на Антихриста и неговата максима е разделяй и владей. Разделяй и владей християните едни срещу други, ги настройвай. Дойде там, какъв беше това от Канада, Гайдарски ли беше? Брат Петре, плащаме ти пътните, дневните, осигуряваме ти храна, квартира. Ела, ще те водиме от църква на църква в Канада и оттам в Съединените щати. От църква в църква да проповядваш. Но имаме едно условие, само едно условие. Да проповядваш против католиците. А, викам, няма да стане. Няма да... И защо бе, какво? Те, нали, католиците са отстъпили инквизицията, не знам какво. Сега, руснаците казват, че 9 милиона са избити по време на инквизицията. Сега тия, които разпространяват тия брошури, не могат да ги нареча братя, били избили 50 милиона по време на инквизиция. Утре ще напишат 100 милиона. Не ми ги носете такива брошури. Брошура, книга, в която пишат против католици, против евангелски, против православни, не я внася и в къщата си.
ти внасяш едно зло в къщата си, в което пише против тялото на Исус Христос. Защото тялото на Исус Христос не е православно, не е католическо и не е евангелско. Тялото на Христос е тяло на Син Божий. И в това тяло влизат всички верни Негови чада от всяко племе, от всеки език, от всеки народ, от всяка църква, от всяка деноминация. Запомнете го! Запомнете го! Говорите ли против другите брати и сестри, говорите против Исус Христос. Говорите против Христос и оттам работите ви не върват и оттам идват шамарите и плесниците. И не е ли по-добре да седнем сега ние тук, нашето си събрание, да видим какви грешки правиме ние и да си извадиме гредите от нашето събрание, вместо да се занимаваме с събранията на испанци или китайци или на някои други, където те страдат по един или друг начин. Не сме съвършени, нямаме нужната дисциплина. След като свършим събранието, тук става пазар. И преди това, казвам ви, нека се похваля този дом в дома на брат Борис на времето, се влизаше по търлоци. В коридора си събуваме обувките, влизаме по търлоци и веднага на колене и почваме да се молим. Молитва докато започне събранието. Това беше. След това нещата се промениха. И един брат стана там в НДК-то. Брата и сестри, едно време, вика, беше трудно, гонеха ни, притесняваха ни. Сега обаче Бог разшири пътя, сега широкия път е и ние вървиме всички по широкия път. Така ли трябва да вървим? По широкия път ли трябва да вървим? Пак трябва да се върнем на тесния път. През тесната вратичка. С страх и трепет пред Бога. Пак трябва да коленичим. Пак трябва да се молим. Аз ви казвам това, което съм чул и знам, че е от Святия Дух. Отстранявай смехорите. Не са ми угодни никакви смехори. Вие знаете по евангелските църкви, какви смехори има понеко. Ха-ха-ха, хи-хи-хи. Също така и тая музика. Тая музика не я харесва, защото нашите песни били малко на народному така. Еми на народному ние сме българи. Какво се срамувате от българското, което е по-народно? Ето, дойдоха от Сърбия и изпяха там една песен и тя малко на сърбски, така, на техните мелодии. Ама приятна, хубава, радваме се. Друг ще изпее некои руснак една песен, друг един американец. И аз ви казвам, че некои от тия модерни песни, които ги пеят, дори и по радиото и по телевизията, са американски селски песни. Кънтри. Нали? Селски песни американски. Ама този ритъм го взимат тук и го внасят в църквата и викат, абе вие старите песни са народни песни, па тия са духовни песни. Те може да бъдат духовни. Какво като са народни? Но и песните ни, и поведението ни, и държанието ни трябва да бъде такова, че да се обърнем към себе си и да видим какво трябва да променим в живота ми. Какво трябва да отхвърлим, какво не трябва да приемем. А оттам идва от гордостта и от съдителния дух, идва и от това, че ние ставаме като лицемерите и почваме да ги съдиме другите, а себе си не виждаме. Имаме едно много сериозно предупреждение, което не се съобразяваме и затова много хора и много християни страдат. Не хвилите бисерите на свинете и святите неща на кучетата. Защото като се обърнат, ще ви разкъсат. Какво да правиме? Кои са тия свине, които Исус не се церемони да нарича? Дука за свине ли става дума? За кучета ли става? Не става нито за свине, нито за кучета. Става за човеци, които са нечестивци, които нечестието и гносотата в него живеят и в него се хранат и в него се удоволстват. И в него се удоволстват. Не знам
Вчера ли беше там, той Марковски казва. Абе, по света, нашите народни представители може да те напсува. Ма какво е това? По света, ако те напсува, това е обида от, на честа на човека. И он не може да те застреля, ако те напсува другия. А тук се псуват като хамали. И какво е това? Какво е това? Нечестие. Удоволстват се в това да оплюват другите, да ги оклеметят, да ги направят само калитиня. Калитиня. И мислят, че вършат нещо. Голема работа. Голема работа вършат. Ами тя калта се връща върху тях. Но срамота е за християните да правим това. За нас е срамота. Един ден излизам от къщи и на вратата чувам Святия Дух ми казва: ако сега осъждате некои християни, некоя църква, няма да има изцерение. Отиваме да се молим за една сестра, която имаше болни очи. Но когато отидахме, аз забравих за това предупреждение. И като седнахме там около масата, аз не обичам, като отидеме да се молиме, веднага слагат трапезия. Бе, отишли сме да се молиме, не да ядем и да пием. Не да ядем и да пием. Едно време беше, като идеме на гости, едно кафенце или едно сладко и една оранжада и това е. Какви са тия трапезите? Разбирам, всеки иска да покаже своето гостоприемство, но това не е удобно, не е полезно за нас. И като започнахме, та баптистите са такива, па тия католици са инакви, па уния не знам какви са. И по едно време някой казва: ей, ние сме дошли да се молим, а да се молим за сестрата. И мене штрак, няма да ми царя. Защо? Защото осъждаха другите. Няма да ми царя. И един от братята казва: бе, виждам много интересно видение сега, като почнахме да се молим. Виждам, вика, че тук на масата, дето е яденето, е един такъв, едно корито с кал. И ние взимаме от тази кал и пърляме горе, вика, на таван. Взимаме от калта, пърляме на таван. А сега, като се наведохме да се молиме, тази кал почна да пада на главите. Разбирате ли видението? Когато се съберете, дай да видим, да си оправим нашите греди и да не се занимаваме с там нали, сламките на баптисти, сламки на конгрешани, сламки на не знам какви, а да видим да измъкнем нашите греди. И сега се връщам, не хвърлите бисерите на свинете. Не дейте се опитва с цитати или с свидетелства да убедите един антихрист и безбожник и богохулник, че той и си въобразявате, че той ще повярва. А няма да стане. В него е духа на антихриста, той няма да приеме. Няма да стане. И когато благовествате, ако усетите, че слушателя ви се усмихва иронично така и се посмива, спирайте да говорите. Спирайте, не хвърлите бисерите на си. Нека, когато той дойде и попита, ама ние имаме роднини и близки, които са богохулници. Какво да правим? Какво да правим? Исус предупреждава: който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Какъв ще да е? Който не повярва, ще бъде осъден. И не дейте лъга хората, че Бог е любов, Бог е милостив, той ще спаси всички човеци. Лъжа. Тая лъжа се проповядва там от едни еретици. Дори и Юда Искариотски щел да бъде спасен. Щел, ама Исус казва, по-добре беше да не се е раждал. По-добре беше този човек да не се е раждал. Толкова ще бъде големо наказанието. Затова внимавайте, когато говорите, когато благовествате, когато говорите, защото оттам ви идват проблеми на много сестри, особено сестрите, сте по-словохотливи, отивате на работа, говорите на колеги, на такива, те се подсмиват, тия са, не знам, сестра ми може да ви каже там нещо, казала на една, е куче е водила, иска да, зарадвала се на кучето,
И не знам кой е казал и разбрала оная стопанката, че сестра ми е вярваща. Но ти ходиш на църква, да, не ми пипай кучето! Не ми пипай кучето! Защо? Защото ходи на църква. И тия дето ходят на църква, какви са? Вие разбирате ли, че това е духа на Антихрист? И се пронизваме със страдание, защото не сме разумни. Не изпълняваме ето тая заповед на Исус. Искаме всички сега да ги направим християни. И не има да става. Не може. Не може. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Другия не има да бъде. Ако вие, които сте зли, знаете да давате добри блага на чадата си, колко повече вашия отец ще даде блага на тие, които му искат. Нали? Там за камъка и за змията. Никой няма да даде на детето си змия или камък. Тесна е вратата. Пазете се от лъжливите пророци, които дохождат облечени в овчи кожи и овчи дрехи, а отвътре са вълци грабители. По плодовете им ще ги познаете, бере ли се грозде от трънни или смокини от репи. Пратих една на времето до вестник Демокрация и искаха да напиша нещо за вероучението. И аз написах една статия и вътре бех дал един пример точно с тия стихове, че по плодовете им ще ги познаете и питам, нали, читателите, ако в двора или в градината си имате една шипка или една трънка, можете ли да я облагородите така, че тя да почне да ражда портокали и банани? Да я окопаете, да я поливате, да я пръскате, да я подрезвате, нали, да я торите и ще роди ли банани? И давам примера, така че също така с възпитанието на човеците, на децата, възпитанието в светския дух не може да ги облагороди. Светското училище ще им даде знания, но не облагородява. Не облагородява. Облагородяването става като се отреже трънката, отреже се трънката и се присадат филизи от портокал, примерно. Тогава тия филизи ще израснат и ще дадат портокали. Ще почнат да раждат портокали. Само по този начин. Защото човешкото естество е грешно. Детето се ражда грешно. То трябва да бъде новородено, трябва да се кръсти, трябва да се възпита във вярата и тогава да се промени. Само тогава, само вероучението ще промени децата. Отговориха ми там и ми казват: махни това, дето си го писал за трънката. Добре, ще го махна. Не знам какво друго. Махни това, махни онова и накрая викаме ми, що ме карате аз да го пиша. Напишете си вие какво си искате там. Напишете си вие за вероучението. Аз ви казвам, че без вероучение няма да има морал в България. Не може да има. Не може да има. Има някои хора, които наистина и атеисти с добър морал. Обаче погледнете им потеклото и ще видите, че или майка му, или баща му е християнин, или баба му е християнка, или дядо му е християнин. И той е захвасен с това, с тая вяра и с това учение. Но като измрат тия поколения, след това идва анархия. Това идва. И накрая бех написал на тая статия: ако вие от СДС-то поставите въпроса за вероучението в Народното събрание и се борите за вероучение, Бог ще ви издигне и ще ви укрепи.
Ако отхвърлите вероучението, и Господ ще ви отхвърли. И тя ми се обажда, тая редакторка, да какво си писал накрая тук, че Господ ще ви отхвърли? Ами ще ви отхвърли, разбира се. Ако не вървите по Божия път, ти ли ще кажеш? Аз ще кажа. Отхвърли ли ви Господ? Има ли се десари тук? Къде отидохте? Ами нема ви. Е, какво стана? Ами защото мълците там на Народното събрание. Твърдите, че сте християни, а не смеете да кажете, че искате вероучение. Народа не искал. Народа не искал. Събрали са 500 000 подписа тук в София и там от Министерството, не знам дали брат Тодор беше в НДК-то, имаше там разглеждане на това. Дойде един представител от Министерството на просвета и 1 000 000 да съберете и 2 000 000 да съберете, няма да има вероучение. Защо? Защото това са подписите на баби, на дядовци, на деца. Ние искаме подписите на родителите. Тогава. Добре. Ще чакаме да видим до къде ще стигнем без вероучение. То се знае до къде. До дъното. До там се стига. До там се стига. И така по плодовете им ще ги познаете. По това ще ги познаеме, не по приказките им. Не по обещанията. Обещания, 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 обещания. Обещания и народа верва на обещания и тия, дето най-много лъжат, най-много обещават и те ги избират. И когато едно такова дърво бъде ешладисано, бъде помазано, бъде благословено едно такова същество, то не може да дава лоши плодове. Разберете го, това е истина. То не може да дава лоши плодове. Ако то направи неко престъпление, неговата съвест го бори и го води към покаяние. И го води към покаяние. А ние тук получихме някакви книги, в които казва, ами не бива да се притесняваме, да си тормозиме съвестта, ако сме направили престъпление, Господ е платил. И какво казва апостол Павел за такава съвест? Прегорял. Върши престъпления, не бойте се, ето извърших, а некъде в Еклесиаст ни пишеше да не кажеш, извърших грях и Господ не ме наказа, защото ще те чуе и ще те накаже. Извърших грях и пак Господ не ме наказа, върша беззаконие и пак Господ не ме наказа. Законът е даден като некакво ограничаване на хората, защото човеците не може, ако ги пуснеме, виждате какво правят. Гей паради, не знам какви, утре ще тръгнат. Този ден го гледах това, един журналист го подгониха, гонат го, браво на него. И там една, която за цигарите говори и казва, и това е нарушаване на свободите на хората. Аз искам да има свобода. Който иска да пуши, който не иска да пуши. Ама пуши си, ама не причина другия. Искам да има свобода и да пуша навсякъде, където си искам. Това е свободата. И той вика, ами тогава си съблечи гола и тръгни по улиците, защото не само в банята си гола, ами навсякъде бъди гола. Има някакви ограничения, морални граници, които хората трябва да спазват. В едно общество трябва да има някакви граници. Трябва да има граници. И ако има такъв... нали, те искат да се народа да гласува, дали да пушат, дали да не пушат. Ами много добре знае пушача, че не му е добре, ама не може. Той не може да се смири, той не може да признае, че не може да се откаже. И наскоро там един пушач казва, ами аз мога да се откажа, да не пуша 2 месеца и след това пак почвам да пуша. Ами викам, дявола или духа на тютюно пушенето на никотина, ти казва, давам ти отпуск 1 месец, 2 месеца, после пак си мой. Ти си пак него. Защо? Ами защото Исус казва, който върши грях, роб, слуга,
Слуги ли са пушачите на цигарите? Ми слуги са. Слуги са, роби са. Роби са. Некаква шума е там, нали? Само шума, не трева. Каква трева? Ами другата трева на наркоманите. Само трева ли е? Зад тая трева стои демон. Бяс, демон, който ги връзва им ръцете и те не могат. Също и с алкохола. Връзва ги, не могат без алкохола. Не могат. Но слава Богу, че има един освободител, който може да ги освободи. Може да ги освободи. И от цигари, и от алкохол, и от наркотици. Може. Има тук хора, които са освободени от наркотици, и от цигари, и от алкохол, и са свободни. Защото това е истината. Ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Синът е който освобождава. Не всеки, който ми казва, Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на Отца ми, който е на небесата, ние пеяхме тази песен, да бъде волята Твоя. Но за съжаление, много често ние казваме, Господи, да бъде волята Ти, и след това се налагаме на хората, не, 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 моето ще бъде. Както аз кажа. В оня ден мнозина ще ми кажат, Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твоето име ли бесове изгонихме и не в Твоето име направихме много велики чудеса, но тогава ще им кажа, никога не съм ви познавал, махнете се от мене, които вършихте беззаконие. И тук стигаме отново до закона. Беззаконие. Християнина не може да върши беззаконие. Не трябва да върши беззаконие. Нали, закона е закован на кръста. Закован на кръста. Християните са освободени от закона. По какъв начин? Това не значи, че ни е разрешено. Много хора така си го тълкуват. Нали? Ние сме свободни от закона. Има и такава песен. Ние сме свободни от закона. И какво значи това? Може да крадеме, да лъжеме, да убиваме, да прелюбодействаме. Това ли значи ние сме свободни от закона? Ние сме свободни от греха. От греха. И тогава сме свободни от закона. И, нали, много, стотици пъти сигурно ще стане, ви казвам, това е пример. Ако влезнете в влизаме в една болница или някакво учреждение и там има такъв закон. Тук не се пуши. Този закон за мен не важи. Защо не важи? Защото не пуши. Тук не се краде. Не важи за мен, защото не краде. Разбирате ли какво значи освободен от закон? Това значи освободен. Да те освободил Господ от закон. А не да си въобразява, че може да крадеш, да лъжиш, и ние сме свободни от закона, ние живеем по благодата. Ние живеем по благодата, ама виж какво казва Исус. Вие, които вършахте беззакония, които казвахте, че сте спасени по благодат, а крадете, лъжите, убивате, прелюбодействате, блудствате, вършите гносоти и казвате свободни сме. Не сте свободни. И по-надолу, разбира се, ще стане спор за съботния ден. Нали? Война се води за съботния ден, това било наредено от папата. Нема такова нещо, не от папата. Пише в Библията, на първия ден на седмицата апостолите събираха по домовете, разломяваха хляб и отслужваха Господна трапеза Евхаристия по домовете. Разбирате ли какво е ставало в първия ден? А първия ден е коя? Неделята. В първия ден на седмицата апостол Йоан видя цялото откровение. Защо Господ не му го даде в събота? И защо скача срещу неделята? Папата бил наредил да се служи, да се празнува неделя. А апостол Павел пише, един пази един ден, друг пази друг ден, а пък друг счита всички дни за еднакви. И Бог ги приема, а вие кои сте да не ни приемате и да ни осъждат? Да ни осъждат. Нито имаме право да съдиме Той, който почива в събота, нито Той, който почива в неделя.
нито той, който счита всички дни за еднакви. Защото Бог го приема. Бог ги приема тия хора, а ние ги осъждам. Ние ги осъждам. И аз ви казвам, като бех в Египет, Египет празнува в петък. Защото голяма част от населението, 30 милиона са мюсюлмани и празнуват в петък. Събота и неделя са работни дни. И аз ходя в събота и неделя там, нали, да управяме машините. Те са на работа, а в петък почива. И понеже го казах това, а в Израел като бех, не мога да не почивам в събота, защото няма превозни средства, нищо не мога да направя. Целият народ почива, всички излизат на поляните, ядат, пият, веселят се в събота. Нищо не работи, нищо не работи. Хората почиват. И викам тогава, почивах в събота. И поснаха тук, чух, дойдоха до мене. Брат Петре, верно ли, че ти, вика, си приел да почиваш в петък? Абе, не съм приел, бе, там съм бил, в петък съм почивал. Не съм приел. И не приемам. Защото като го приемеш, трябва да го изпълниш, а не само да приказваш. Трябва да го изпълниш. Затова нямаме право да съдиме никого. Който пази събота, за Господа я пази. Който пази неделя, за Господа. Който почива в петък, за Господа го прави. Който пък не почива, а работи, защото работна в неделя и в събота, тези адвентните пастири работят ли в събота? Не. Работят ли? Ми работят. А свещениците работят ли в неделя? Ми те тогава работят, тогава ми работят. И в събота и в неделя е добре да се върши добро. И това е много важно, трябва да го запомниме, че много е важно това Слово Божие, което го четеме, което сме го научили, които знаеме цитати от него, да го изпълняваме. Да го изпълняваме, защото ако не го изпълняваме, ще дойде така наречения зъл ден. Исус нарича зъл ден. Когато ще завалят дъждовете, ще духнат ветровете, ще придойдат реките и ако християнина е говорил и е проповядвал, а нищо не е изпълнявал, или е слушал и нищо не е изпълнявал, в този зъл ден неговият духовен храм ще рухне. И падането му ще бъде голямо. Какво трябва да изпълняваме християни? Какво трябва да изпълняваме? Това, което Исус казва. Да четеме това слово и да се стараваме да го изпълняваме. Как ще го изпълняваме, ако не го четеме? Ами ние не го знаем. Некой каза вчера, откъде да знаеме това? От кой да ни каже? Кой да ни каже за тия неща? От Библията. Ами кой да ви каже? Има Библия. Вземи Библията, вие сте с по 2-3 висше образование, па отвори и прочети. И кой да ти каже? Сега специален човек да дойде да ти каже на тебе, заместник министър. Отвори Библията и виж какво пише там. И като изпълняваме това, което Исус казва, като изпълняваме това, което Той казва, само като кажеш Господи, Той ще каже, ето ме, какво искаш? Тогава ще стане. А като не изпълняваме и вървим обратно на това, което Той говори, може да си викаме Господи, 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 ама няма да стане. Господи, правете това на хората, което искате на вас да ви правят, да правите добро на другите. А пък в Деяния на апостолите казва, не правете това, което не обичат хората да ви правят на вас. Вие не го правите на другите. И ето закона, ето и пророците се изпълняват в тия думи. Обичай ближния като себе си. И за съжаление ние виждаме, аз ви казвам, виждам как около мене такива хора, които са ходили по 20, 30, 40, 50 години на църква и се отклониха от църквата, катастрофираха. Катастрофираха, повтарям ви ги, виждам ги тия човеци как, отклони се от църквата, катастрофира. Отклони се, пронижи се с много страдания. Отклони се, защото там дявола ги чака.
нейния там, Николай. Колко лесно човек може да се отклони и колко трудно след това може да се върне. Защото дявола го лъже. Сега на тия хора, които са отклонили, той им тълпява в главите. Ако отидете там на Буни на Ливада, ще ви презрат, ще ви осъдат, ще кажат: «Ей, къде ходите ви? Вие къде е ченърка? Отпаднахте от вярата». Нема да стане така. Никой не го интересува, че ти ще дойдеш тук, ще седнеш и слушаш. Напротив, ще ти се зарадваме, че си се върнал, че си се, нали, покаял, както блудния син, си върнал си се при твоя небесен отец, не при мен и не при сестрата и при брата, а привърнал си се при твоя небесен отец и той ще се зарадва, като те види в Божия храм. Ще ти се зарадва Господ, защото не е човек, па и човек да е баща, ако е на некои син и той дойде от чужбина, ще му се зарадва, че се е върнал, че се е прибрал. Затова върнете се при Господа, обърнете се, скъпи брати и сестри, скъпи баби, дядовци, обърнете се, върнете се, защото шамарите идват. Всичко личи, че идват неща, които, нали, ето и на този брат, тук един брат, баща му казал: «Кой да ми го каже това? Ами кой да го каже? Ами потърсете го и ще го намерите». Идва. Идва. В понеделник удари една градушка там в Долно Камарци, помете, е като орех и такива веха. За 5 минути е толкова, натрупа по планините, всичко побеля. Ама бие страхотно. Излезахме отвънка, минава там един човек и: «Олеле, ужас! Божия напас!» Викам: «Кога Божия напас?» «Еми Божия напас, защото сме грешни». «Еми добре, че се усетихте, че сте грешни». «Ама църквата е отворена там и само една баба има вътре. Защо не отидете в църква да се помолите?» Защо? Защото това е втълпено на българския народ, че църквата е от живелица. Че Библията е от живелица. Не ми говори за тая. В Бити ви ме поканиха един път да говорим нещо за вярата и за не знам кой беше. И аз казвам, дават ми думата и аз казвам: в Библията е написано и тя водеща. Не, не, няма да говорим за Библията. Ема, аз викам, за това съм дошъл. Няма да говорим. Кажи нещо за Леля Ванга. Викам: «А, за Леля Ванга искате да слушате. Леля ти Ванга е лъже пророчица. Как смееш да говориш така за нея? Тя е светица». Каква светица е? Хората това искат да слушат, да им се гадаричка слуха. Остави я тая книга, вика. Остави я тая книга, Библията. Тя е стара книга, тя не искаме да говорим за нея и не искаме нищо. Е, не искате да говорите, ама докато не я отворите Библията, няма да ви дойде акъла. Господа, депутати, управници, началници, докато не отворите Библията, няма да ви дойде акъл. Ще се карате, ще се припирате, ще се представяте за много големи специалисти и не знам какви, но нищо няма да направите. Защото до сега нищо не направихте и пак няма да направите. Защото Господ като не благослови едно дело, нищо не става от него. Нищо, айде, нали, ето, гледам там, срещу мен има една жена на село, ама толкова е старателна, ама градината е като райска градина. Тикви е толкова голем. Да не говорим за всичко е под конец направен. И така оне ден, като погледна, всичко е смазан. Е, тя не се ли старае, жена? Ми старае, грижи. Обаче отгоре, ако не имам благословение, нищо не излиза. Това е. Това и за нашите управници, да се опомнят, да се свестят, за да бъде благословена България. И така да строиме, да строиме на канарата Христос. Нема друга основа. Апостол Павел пише: нема друга основа. Освен положената, и тая основа се казва Господ Исус Христос. Който гради на тая основа, неговата къща няма да падне. Неговия храм няма да се срине. Но който гради на друга основа, пясъчна основа, ще се срине, когато дойдат бурите, когато дойдат
Не разчитайте на деноминация, не разчитайте на вероисповедание. Една сестра, Господ е изцели от рак, с разсейки по всички вътрешни органи, мисля, че Панталей я познава, Павлина. Павлина, помниш ли? Павлина, Бог е изцели от рак. Молихме се, рака беше ухванал всички вътрешни органи и когато отива да я прегледат, първо им взимат кръв, урина и там лаборантките, Бог е допуснал да отиде да си вземе изследванията точно по време на почивката и те казва, се беха се събрали сестри, лаборантки, говорят, приказват, викат, пият кафе, пушат цигари и изведнъж тази лаборантката погледна изследванията и ми каза, ами вашите изследвания беха ужасни, а сега са отлични. Кой ви цели? И тя казала, Бог. Тогава Бог вика, като че ли падна бомба там. Всички млъкнаха и ме гледат като застрелян. Отивам с резултатите при доктор Бобчев, там пък се събрали лекарите, пият кафе. И той прегледа резултатите и вика, Павлина, кой те цели? Тя казала, вие доктор Бобчев. А той казал, аз? Отишъл след това от тех и разказал. Аз те разтворих и те заших, не съм правил нищо. Отворихте и видех всички разсейки вътре и казах, няма смисъл. Няма смисъл. Трябва да изрежа всички вътрешни органи. И те заших. Сега си съвършено здрав. Кой ти цели? Тогава тя му каза, еми там ме беше страх да кажа, Бог, а той казал, не се очудвам, че Бог те е целил. Моята майка е вярваща. Искам да ви кажа, че нещата са свързани такива атеисти, ама майката вика за този човек да повярва и да спаси душата му. И Бог праща тая сестра и изцелява, за да може тоя лекар да види, че Бог съществува и че майка му е права, а не той. И да повярва. А ние отиваме, ами вие ме изцелихте, докторе. Но след две години, не знам дали има нещо общо това с опита, на 1 октомври аз бех командирован в АЕЦ Козлодуй. Направих опит да ми изгорят с електрически ток, пуснаха високо напрежение 1000 волта на таблото, което работех, но Господ ме опази. Нищо не се получи. А на 2-ри тя разказва вицове против Бога. Тя се върна на работното място. Върна се в семейство, върна се в работно, съвършено здраво. Работеха с пламен в едно конструктивно бюро, в геоложки минни проучвания. И тя започва да разказва вицове против Бога. И пламен се обажда и казва, Павлина, какво говориш? Тя се стряска за един момент и после продължава да говори. Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. И след това болестта й се върна. Явно тя се отклони от пътя, отклони се от вярата и после Господ пак даде едно видение там, че трябва да напусне едно общество, една църква, тя разчиташе на тая църква. Аз имах едно видение на тая църква, че някога там е текла вода, жива вода, но сега в тая река се е превърнала в една вода, където е пълно с жаби и такива жабоняци. И тя ходи там в тая вода и казвам, стъпи на лево, стъпи на десно, излез от там. И имах такова откровение да излезне от тая църква. Не казвам, че сега църквата е виновна. Но какво се оказва? Там милите сестрички от тая църква си събрали и се молили. Господи, прибери си я. Господи, прибери си я! Защо да си я прибираме? И моли се за дъщерята и за
мъжът ти, за майка си Бог да я прибере, що ще се молиш за другия човек Бог да го прибере. Господи, прибери си я. И тая дето ги ръководеше, там я срещам и казвам, може да дойдем у вас да се молим за Любен, Любен е синът. Защо? Ми Господа си го прибере. Какво искаш да кажа? Ми какво искам да кажа? Е там сте се молили, Павлина Бог да я прибере. Тая жена ме намрази и като ме види сега минава на другия тротуар. Не иска да говори с мен. Когато е за сина ти, знаеш как да се молиш. А когато е за чуждия човек, прибери си го Господа. Прибери си го да не се мъчи. Мисълта ми е, че отклонението е за погибел. Не може човек, който Бог го е върнал от смърт в живот и царил го от рак, да седне и да говори бичове против Бога и да хули Бога, да хули Исус, да хули Божието домочаде и да иска Господ да каже, ей добре, хайде, нема проблем. Нема проблем. Е такива хора, които слушат Словото Божие, но не го изпълняват. Бог ги изцери, но след това отново се връща болестта. И те се чудят какво се е случило. Ами случило се е това, което Исус казва. Като излезе болестният дух от човека, отива в безводни и пусти места и не намира никъде покой. И си казва, ще се върна от къщата, откъдето бех изгонен. И като се върне, намира къщата пометена, почистена, но празна. И като види, че е празна, отива и довежда още 7 по-зли от него и състоянието на този човек става 2 пъти по-лошо от преди. И точно това се случва. 2 пъти. Какво трябва да стане с тая къща? Ми трябва да се напълни с Божието Слово. Трябва да покани този човек, който е изцерен, който е освободен, да покани в сърцето си Святия Дух, да го покани и да каже, ела Душе Святи, живей в моето сърце, живей в моя дом, живей в моя живот. Трябва да чете Словото, трябва да продължава да се моли, трябва да не престава да се събира с вярващите, защото, както някои имат обичай да го правят, казва апостол Павел, а да общува и да търси общение с вярващи, защото ние не знаем какво става в духовния свят. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грях. Ви очиства. Как става? Не знам. Когато сте в църква, когато се молите, когато сте в общение с християните, очиствате се от всеки грех, а иначе се натрупа, натрупа се греха и като се понатрупа, прелее чашата и идват шамарите. И така, ако искате, нали, да строите на канара и като дойдат, а ще дойдат такива събития, идват събития, които ще дойдат наводнения, ще дойдат пожари, ще дойдат бедствия, ще дойдат анархия, ще стане в целия свят. Искат, не искат, на там върват нещата. Виждате и какво става. Арабска пролет, сирийска пролет, не знам коя пролет. И ще дойде това време, когато ще настане анархия в целия свят. Ще настане бъркотия. И тогава тая бъркотия, тия грабителите ще кажат, ние сме ви приготвили един такъв супермен, който ще оправи света. Супермен и ще наложим мир в целия свят. И този супермен е личността Антихрист. Това време ще дойде. И ако ние не сме изпълнявали Словото Божие, и ако не сме изпълнявали думите на Исус, ще дойдат тия наводнения и ще се сринем. И затова сега е времето да се зареждаме с масло. Светилниците сега ги зареждайте. Сега ги зареждайте, защото някои ще кажат, продайте ни от вашето масло. Не можем да ви продадем. Идете си купете от продавачите. И като отидат да си купат от продавачите, ще дойде внезапно господарят, младоженеца, които са готови, ще влезнат. Двама са на нивата, един я го взимат, други го оставят. Двама са в леглото, един я взимат, други оставят. Две жени са на мелницата, едната я взимат, другата я оставят.
И тия, които са останали, ще ама Господи, Господи, не ви познавам. Не ви познавам. За кои говори Господ? За атеисти ли? За християни. За заспали християни. Заспали християни. И затова нека да се събудим и да се молиме Господ да ни събуди и да забуди този заспал народ, да се опомни, да свести народа ни. И тогава ще дойдат благоприятни времена върху нашата страна. Тогава, когато народа се опомни и се свести. Сега няколко думи, извинявам се, че малко ще кажа няколко думи. Тук братът каза, в четвъртък има събрание, нищо не се каза за Възнесение Господне. Вие знаете, нали, в Матея, в другите евангелия записано, но в Матея пише, че Исус ги изведе на Елеонската планина, Елеонския хълм. Той е градината Гецемани и натам е Елеонския хълм. И така, на хълма отгоре, ги наставляваше какво да правят, къде да отидат. Нали, там и в Марко също говори, нали, ги разпрати да благовестват по целия свят. И така както говореше, започна да се повдига и се надигна и започна да лети нагоре и отлетя в небето. А те какво направи? Поклониха му се. Поклониха му се, дойдин вече знаеха, че той е Господ, че той е Божия син, че той отива на небето. И евангелиста съобщава, Исус се възнесе на небето и седна от дясно на Отца. Деяние на апостолите е записано, че дякон Стефан, когато го убиваха, той казва, виждам Божия син да стои от дясно на силата. Аз съм имал такова видение, че Исус стои отдясно на Бог Отец. Но стола му е празен. Стои и ходатайствува за нас. И той в това откровение ходатайстваше за мен. И ми каза, и каза, нали, на мен посочи ми, каза, той има много хубави картини. И тук искам да кажа на ние, които хулите библейските картини и свърляте ги от домовете си и не знаете какво правите. И Галина, сестра Галина, тук на Ситняково, дошли там някакви учители в овчи кожи, нали, и казали да сложи Библията на земята и да стъпи отгоре на Библията и Бог ще я цели. И тя стои там, милата, и всички картини с библейски сюжети да ги свърли в кофта за Бокут. И тя ги свърли и от тогава няма мир в душата. А Исус казва, той има много хубави картини. И аз казвам, Господи, какви картини имам? Аз нямам картини. И се чу един шум, звук, каквото става там на тия парадите и на фестивалите, рок-фестивалите. А, крясът си отдолу, под небесното. И от престола излезна глас, който каза, така се прекъсва връзката между вас и нас, когато се усъмните в нещо, което Исус Христос е казал. Усъмниш ли се в нещо, което Исус е казал, връзката, бесовете отдолу се радват и вълнеят, че не вярваме на това, което Исус е казал. А аз се усъмних, че нямам картини. И се събудих и над главата ми картината толкова голема, Исус Христос в Гециманската градина е седнал там на един камън, така, нали, луната гре. И тая картина дойдоха от племенни сестри и казват, какъв е този идол тук? Какъв идол бе? Какви идоли бе? Къде виждате ви идоли? А това, брате, е идол бе, това е икона. А викам, вие имате ли евангелски такива календари? Ами вика, имаме. И там на календарите какво е това? Идоли ли са това? Не, това са, вика, картини, а това е, вика, икона. Е, каква е разлика? Но вика, викам аз така тук на тая икона ли се моля? Викам, икона, моля те да ме изцелиш. Моля те, икона,
Има ли такъв некой да се моли да кажа икона, молете? Разберете го. Заблуждавате се, като изсвърляте тия хубави картинки с Възнесение Господне. Имам такава в един албум. Исус е във въздуха. И те го гледат и едни се кланят. Във въздуха. Много красиво. От Египет си я купих. И имам си един специален албум, където съм ходил, съм си купувал такива за Възнесение, за Рождество Христово, за Възкресение Христово. Какво означава това? Означава, че обичам моите роднини и Божиите роднини и Божието домочадо и съм ги наредил в албума си, където са баща ми, майка ми, баба ми, дядо ми, дедовците ми там, сестра ми, роднините ми са там в този албум. Това е истината. Но след Възнесението Господ, въпреки че стои или седи отдясно на Бог Отец, е и със всеки един от нас. Със всеки един от нас, които са съкрушени и смирени духом. Защото аз съм, казва Господ, със смирение и съкрушение духом. И Той е с нас и в нас и ние го знаеме това и го вярваме, не го знаеме как става в духовния свят. Но ето, молиме се за нещо, то се изпълва. Помислим за нещо, то става. Очакваме нещо, то дойде. И всичко това го прави единния дух, Божия дух. Така че Бог е с нас, независимо от това, че е на небето. Един ден сънувах сън за Бачо Киро, че пастир Чернев ще си премине, Зарев, Иван Зарев ще слезне от амвона, а за председател на 50-тия съюз ще бъде назначен Динко Желев. И го срещам на халите и му казвам: брат Динко, сънувал съм един много интересен сън и ти си в този сън. Той се ми погледна така от високо, така ми погледна малко и вика: ще остави Господ Исус Христос тронната зала и ще дойде да му говори на Петър Велев. Викам: чакай да и слушай ме, и слушай ме. Дори нищо няма да ти стане, ако ти разкажа този сън. Добре, айде разкажи. Ами викам, Георги Чернев ще си премине, Иван Зарев ще го свалят и теб ще те назначат за председател на 50-ния съюз. Така ли? Ела в неделя да му кажеш от амвона. Я викам, нема да го кажа от амвона. Добре, ама това го казах. Казах го, искам да ви кажа това, че грешиме срещу Святия Дух, не знаме какво говорим. И отивам аз там и го казвам на една група християни, че това сънувах, че това ще стане. И те ми казаха така: това никога няма да стане. Разбирате ли срещу кого говорим? Това никога няма да стане. Обаче стана. И когато стана, аз ги викам и казвам: стана ли? Е, стана, ама Господ ще го измете от тук. Абе, не дейте да говорите кой ще го измете. Верно е, че той беше така по-строг и дързеше да има дисциплина там. И беха го кръстили Динко полицай. Обаче държеше да има дисциплина в църква. И Бог е видял, че той е подходящия да дори ред там и дисциплина да има. Същата история. И после си въобразяват, че аз знам от полицията, че кой ще умре, кой ще си замине. Ма не знам, Господ ми дава сън и аз сънувам друг сън, че брат Тодор Речев ще слезне от дъво на зъбче. И ме среща брат Борис, покойни, и казва: абе, ти си говорил глупости там, че Баджанакът ще слезе от дъво. Вика там на... Абе, викам, ако аз съм говорил, нема да стане. Но ако Бог ко е казал, ще стане, брате. Ще стане. Няма да стане. Никога няма да стане. Е, как никога? И другата неделя гласуваха там и той слезна от дъво. Разбирате ли какво се получава? И после пуснаха слухове, че аз съм човек на държавна сигурност и даже в котел ме питат: ама верно, че ти си човек на държавна сигурност. Не ми вича. Отде да ги знае? Човек на държавна сигурност. Озе полковник Владимиров идва при мен и ми казва:
Сигурни сме, че сложиш на чуждо разузнаване. Ти не можеш да знаеш тия тайни в държавна сигурност. Ти некои от там, от ЦРУ-то ти дават информация. И аз му казвам, ами да, служа. И той като се ухили и се зарадва, идва срещу мен и вика, на кое? Викам, дигнах ръката, викам, не от тая планета. Това разузнаване не е от тая планета. Той. Глупости, глупости. Не са глупости, Владимиров, ако ме чуваш сега. Глупости ли са? Не са глупости. Видял съм го казано, но аз го казвам и толкова. Аз не съм го направил. Нито съм искал, нали, този да умре, онзи да се качи, па друга да се смени. Въобще не е моя работа. Но ми се казва, това ще стане. И това става. И това става. И какво съм виновен аз? Това става. А когато кажете това няма да стане, срещу кого ритате? А като стане, какво излиза? Че се противите на Святия Дух. И оскърбявате Святия Дух. Дай Боже Господ да ни прощава за такива неща. Е, естествено, ако дойде някой пророк и каже, брат Петре, видяхте, че ти катастрофира и загина, аз ще му кажа, махай се с това видение. Не го приемам. И не го приемайте такива видения. Не ги приемайте, защото ако го приемеш, лукавия започва да действа. Ако се съгласиш, даваш му карт-бланш на дявола и той ще го изпълни. Добре, ако някой има да прослави Бога, там има една ръка. Да. По време на цялата молитва видях един малък автобус, превозно средство пълно с хора, което се движеше и се виждаше как панорамата отвънка така преминава. Не знам какво беше, неразличен образ, но беше пълна с хора. Автобусът да се движи. Ами дай Боже, този автобус да е целият род да пътува за небето. Нали, рано или късно да се спаси целият род. Друг има ли който да прослави Бога? Кажи. Аз имам видение за да. Един дървен си толкова празен и светкавица го разсече на пречното. Какво е един дървен? Дървен стол. Празен. Нямаше никой върху него. И една светкавица от небето го разсече на пречено, той на две се разцепи. Да се прережа на две. Не знам. Друг нещо, ако има. Ако има сега някой, който да прослави Бога. Говорим, че трябва да прославим Бога, ако има брат Иван. Слава на Бога, брати и сестри, без Бога една качка не мога да направя. Слава на Бога. Слава на Бога. Остана с... Благодаря на Бога, брати и сестри, да. Които ме плачат, много са радвам. И благодаря ти, винаги ме плачат. Слава на Господа. Усети, че Господ те докосна. И стана мир. Да. И аз искам да благославя Бога за това, че винаги е до мен, винаги ми помага и това, което по-човешки не мога да предвидя, за да го поискам, Бог ми го дава. Да бъде славно. Аз съм предпочитала Бога, че до сега има две три много важни изпита, които ще се отрази сега по-нататък вече в нейната работа, която ще работи. И аз бях сигурна, че това е Божията воля за нея. И Бог ми се послава, защото тя много се тръгваше и тя не беше уверена, че ще вземе. Това е Бог ми дава и смърт на Бога. Добре, кажи. Аз съм бъл за първи път в тази църква. Благодаря, че сега искам да дам аз да благодаря на Бога за и на моята на духовната ми сестра на здравка, че ми доведе тази църква, да много съм благодарна. Много ми хареса вашето слово. Дай Боже, кажи. Аз ли? Да. Аз видях, че се молиш за страта, човек тебе сигурно, защото с барабан, който удря барабан. Ама удря ли барабан? Моля, човек, на който... Ама не си слагай ръката през устата, аз не чувам. Ти стоиш ръката и говориш. Не си слагай ръката на устата. Казвам, че човек, който бие барабан, не си...
беше, защото каза, това е мой инструмент, слушай го. И Бог се каза, че ще подейства с вяра за сигурно за сестрата, за сестра Виджите. Тя отиде ли сестра? Ще действам. Ами добре, барабана съобщава, има съобщение. Кажи сестра Мария. И аз искам да прославя Бога. Вече цяла година сме се молили за моята приятелка Ценка. Знаете за нея, да. Дъщеря имаше криза с жлъчката, с един голям камък. Лекарите ѝ предлагаха дори да махне бебето, после искаха да я предизвикат в 8 месец да броди, защото имаше многоти кризи. Но Бог ме допусна, реби се ценството, живо и здраво, нормално. И сега тук на 10 месеца стана, преди една седмица е паща една силна криза, ама криза наистина да вече не можеш да дишаш, сега за болка, знаете какво значи бъбрична и такава вътрешна криза. И всички се молихме. И прегъснато в молитва, както сме си я знаем. И онзи ден заведе Ценка на военна болница, със смисъл, че ако се прави операцията, се направи докато е в България тук, че да могат да могат да гледат детенство. Че ако отиде в щата, какво ще гледа, ако я оперират. И отива тук на лекар, прави видеозона, гледа и казва, няма никакъв камък. Няма му камък. Няма какво да правят операция, като го нямат. Това е точното на Господа. Добре, слава на Бога. Ало, по-добре, на Господа. По-силно, че не те чувам. Ало, по-добре, на Господа, че опази един мъж от Микиони от моята училищ. Той пазва от високо и сега в гипса за тази лука за мен. И не мога да разделена. Да? Добре, добре. Да ти мине ръчичката, всичко да е добре, кажи се. Искам да кажа, че както на всички християни, предполагам, така и мен Бог е измъгнал да не мога да ви пиша колкото много през целия живот. Само благодаря, непрекъснато. И сега последното нещо, което се случи с мен, преди 3-4-5 дена, напоследък нещо малко не се чувствам добре, но не мога да разбера на този. Не го обяснявам си го сама. Но реших да на лекар, не съм ходила много време. И отидох на лекар и той като ме прегледа, и така стресна се, вика, ти знаеш ли, че си пред инфаркт? Защото ми правим кардиограма и дали ми веднага лекарства много сериозни. След два дена ще дойда. Ти отидох вчера, вика, нещата са се променили много. Даже кардиограмите си бил са по себе си. И аз му благодаря на Бога, пък мама. Даже на тя, там на сестрата, вика, аз никога съм готова. Как ми викам на Бога, аз съм готова. Друг има ли? Цеце, какво става с Тони? Антоанет? Тони е тук. Къде е? Скрил се из от стула. Искам да прославя Бога, да, защото когато трябваше да отиде Васил мъжа ми с Тони, там заедно сте прегледа, и понеже Васил от един месец, така ми казва, че не може да диша, че не
може да се изправя, че чувства болки и че е много зле се чувства, обаче вика, нали, има много работа и така. И като го преглежда лекарката и му казала, че веднага, много редко е верно, му е казала, че трябва веднага да замине за правителствената болница. Го изпраща, защото вижда, че нещо или е прекарал инсулт, сърцето му е много зле или в момента го кара този инсулт и трябва веднага да мине при прави от правителствената болница. И той отива при лекаря и той му казва да, че непременно трябва да постъпи. Веднага отива. Тони вечерта се го изписват от болницата сутринта, а той веднага на другия ден той си отива в болницата. И викам, кой е това, Господи, проклятие, какво става, какви са тия неща? И така и се молих и се в болницата му са казали, че трябва да му сложат тук хорография или нещо да му сложат, за да видят това... Ето, кой е виновен той, че не могат да забият иглата? А какво ще му се карат? Кой? Не, не иска, трябва да му слагат. Да, сигурно ще му правят такова, система нещо. Те са казали, че ще карат такова да... Оперират. По този начин, да, да го чистят, или пък, ако това не могат да успеят, ще направят операция. На сърцето. Да, на сърцето ще трябва операция, която струва 1000 и не знам 600 лева или колко ли. Струвало, обаче те казали, но ние ще... Те ще понесат. Чрез каса. Обаче аз, понеже нямаше много време, той веднага замина на кой да се обадим и се обадих на брат Петър Белев. И викам, Тони, дай да му кажем, поне той се моли заедно с нас, да не сме само ние. И благодаря на Бога, на този ден трябваше да го да правят всички тези неща, обаче казали, че няма такова нещо, няма да му правят никаква операция, защото няма такова нещо. И аз благодаря на Бога и вярвам, че той ме направи, че може, може да е духовен. Да, трябва да разшири там съзирване на кръвта, която не е сложна и са укрепи са лекарства. И аз благодаря на Бога, защото Той е толкова милостив, въобще не заслужаваме нито, явно никой толкова е милостив и благодаря на Бога за Неговата милост и да се молим за Него за духовното му състояние. Амин. Духовното като се оправи и физическото се оправи. Кажи, сестра, това. Искам да се покая в цялата църква. Може би тук пръста, нали? Да. Може да умра от този пръст, защото запушваме ми кръвносен зъб, почерняме пръста, но Бог пак ме помилва. Не можа, не можа да умреш, това е. Следък се усещам, че много говоря, особено за предишните управляващи, Божи думи говоря, като не е моя работа. Ама кои предишни? За Бойко Борисов ли говориш? Да не споменавам и бе, за гледаш и много телевизия. Не гледам, ради го слушам и дори за пастори говоря. Изобщо напоследък само е такова едно състояние, не мога и аз да се понасям. Бог да ми искам тук сега, Бог да ми прости. Лепенка на устата. Църквата да ми прости, каквото съм нещо изговорила, да може да се успокои и да спре да те работи да върша. Какво казва Исус Христос, какво казва, какво да бъде говоренето ни? Да, да и не, не. Другото е от лукавия. Ами грешиме много с тия. Лукавия е разделил България вече на парчета и едни срещу други и се наежили и всеки оплюва другия. Не гледа гредата в неговата партия и неговия дом и в себе си, гледа сламките на другите. Кажи. От ученик и от по-малък начин страдам от този грях, не бързам. И вчера ли, на ден като работя, пак си млъднах тук един от пръстите с чука. Обаче този път се помоли, викам, Господи, друг път стане синьо от тук, боли ме по цяла година и сега много бързо ми мина. Мисълта ми е, че Господ показа милост, но
да го освободи от този грях. Не искам се, защото пише така. Повече надежда има за безумия, отколко за прибързане. Много малко съм слушал, братете, не то винам да се проповядва върху това нещо. Значи, това да прибърза човек е по-лошо да си безум. А каза, че и рече безумен, сърцето си нема Бог. Значи този, който не вярва Бога е безумен, а който прибърза още по-лошо от безумие. Много лоша работа. Ами трябва да го кажеш сега на тия в Народното събрание, защото прибързаха да изберат това, какъв беше там. Деян Пейс. Прибързана работа, ето. Повече има мъдрост в безумни, отколко прибързани. А, приготвили са го предварително, са го опекли. Много им е сладка тая власт, защото правят да лавери с властта и това е. Обаче не си... Има отговорност. Освен власт има ли две. Ама отговорност. Време за деница. Власт, а от друга страна пише отговорност. Е да, ама те си са оплели кошницата. Ако имаш имунитет, няма да те пипнат, може да биеш, може да риташ, може да псуваш, нямаш проблем. Ама пред небето не въжи това. Ама там не въжи това имунитет. Горе няма имунитет. Освен това, има давност. Като мине 20 години, ако си грабил милиони, минало 20 години има давност, ама пред Бога няма давност. Нема, там заставаш пред Божия престол и казва, ето заради тебе тия хора гладуваха, тия не можаха да си плащат парното, ние не можаха да си и мръзнеха там заради твоите милиони. За каквото са тия милиони? Ама това е, не разбират и не знаят. Господ да ги помилва. Сега друг някой да послай Бог. Да? Да? Да. Че веднага даде някакво разрешение. Разрешение, да, има отговор. Добре. Кажи, стара Мария. И аз искам да благодарим на Мария Лопичита, че много е правила в моя живот. Имала съм много притеснение и проблеми. Но благодарение на него са се разрешавали. Помагал ми идва. Много древни неща, които съм... Да се случва нещо, което след малко трябва да се случи, само като се помоля и той ми помага. А и в много сериозни неща. Миналата година, например, 6-7 пъти падат, нещо се много бързам като хода. Зима ти не внимавам. Много тежко, много лошо падах и слава Богу, той ме запази, да не си щупа нищо. Тихо! Пак така, като внимание, минавам от една бариера и тя се строполи на главата ми. И така имам много болки, обаче нито са сътресени, имах страва на главата, нито нищо. И съм имала неща, в които съм се чувствала въздържа и знам, че от човешки никога не може да става. Обаче благодарение на молитвите, просто да той ми е помагал за невъзможни неща. Благодаря за цялата си неща. Добре. Сега да прочетеме бележките. Брати и сестри, слава на Бога, във висините благодаря му за голямата милост и помощ. Зет ми Димитър за квартирата, обзавеждането, което е и цяло по Божия промисъл. Здравче той? Да. Ай, от другата. Да се помолиме за бившата ми снаха Ирена. Предстои раждане. Бебето е не е нормално положение, а напряко. Милостивият ни Бог може да промени положението в последния момент. Сестра Здравка, не знаете сигурно, нейният зет Димитър беше уволнен от работа в Германия, изгонен от квартирата. Молихме се, сега има и квартира, и обзавеждане, и всичко. И нова работа, и нова работа. Еми, Господ да помага. Брате и сестри, моля ви да се помолим за внучката ми.
Катерина, Бог да я пази и да я върне в къщи. Амин. Сестра Кина. Моля, молете се, синовете ми да живеят по Божия начин, такъв е техния, такъв да е техния живот, ваша сестра. Брата и сестри, молете се Бог да премахне хранителните разстройства, което много ме мъчи. Амин. Панчо ще ти каже глад. Да се помолиме за Митко и Лазаринка за здраве и церение. И за Марин. Има лични проблеми. Молете се за брат Рашко, който страда от червен вятър. Засегнати са му и двата крака и проблеми с сърцето. Има и проблеми с непростителност и злоба. Еми тя оттам и до сърцето. От злобата разрушава сърцето. Радка за освобождаване от депресия. Господи Исусе Христе, благодаря Ти за милостта и грижата Ти към мен и децата ми. Моля Те, не ни води. Ти ни води чрез Духа Си и не ни оставяй да се отклониме от пътя, истината и живота. Благословено да е името Господне. Амин. Моля да се помолиме за брат ми Любомир Петров за освобождение от алкохолна зависимост. Амин. Господи Исусе Христе, моля Ти се, помогни ни, на мен и дъщеря ми от дълго време сме без работа. Дай изходен път, Господи Исусе Христе, вярвам в Тебе, уповавам на Тебе. Амин. Красимира за освобождаване, зависимост от цигари и бира. Амин. Благодаря на Бога за покаянието на моята дъщеря Марта от майка й. Да се помолиме за моя дом и майка Станислав. Да се помолиме за пълно изцеление, физическо изцеление на моя син Виктор, 10 годишен, Венцислава. Да се помолиме за моето семейство и род Александър. Да се помолим за покаянието на моя син Йордан, майка му. Подкрепете ме в молитва за моя син Николай, за покаяние, Роси. Николай на Цецка, Николай на Лиляна, Николай на сестра Марта. Господи Исусе Христе, привлечи Кристина и Васил, действай в сърцата им. Амин. Да се помолим за сестра Лиляна и Николай, за оздравяването им, за освобождаването им и за работата на Николай. Да се помолим от сърце за здравето на сестра Антоанета, за очистване на тялото й, за семейство на Рита, за здраве и спасение. Амин. Светлана, Бисер, Надежда, Десислава. Ученичка ли ти уча? Юлиана и Павлин. Господи, благослови ни, спаси ни, дай ни здраве и мир. Амин. Слава, почет и величие на нашия велики животворящ Бог. Брати и сестри, молете се за моето семейство, защото имаме много проблеми и неразбирателство между родители и деца. Също и за Ди Ли, да издържи много тежка сесия, която и предстои за завършването на образованието и Бог да й даде сили и духовно и физическо здраве, ваша сестра в Господ.
Брате и сестри, да се помолиме за пълно духовно, душевно и физическо изцеление на цялото семейство и целия ми род. Амин. Ваша сестра в Господ. Брате и сестри, моля да се помолите за Божията закрила на мен. На 17.6.13 година имам дело, за да получа статут на бежанец Хосан от Египет. Бог да го благослови, Хосан. Да стане гражданин на Република България. Да се помолиме за подходяща работа на сина ми Ангел, за дъщеря ми Йонка и за мен, сестра Русица. Амин. Сестра в Господа, да се помолиме за мен и семейството ми. Аз прощавам на всеки и на мен Бог да ми прости. Има много болести, оставам всичко на моя Бог. Той да разреши всичките ми проблеми. Благодаря на всички. Амин. Брати и сестри, да се помолиме за Силвана, която живее незаконно съжителство. Бог да я доведе до покаяние. Борис да намрази ракията. Бог да му намери работа постоянна на Деляна. Бог да й даде здраве и Божия мир. Благодаря на Бог и на всички. Бог да бъде благословен. Всички брате и сестри. Амин. Да се помолиме за мен. Откриха ми начален Паркинсон и след лягане вечер чувам гласове. Бог да се намеси и да ме излекува, сестра в Господа. Сестро, трябва да ги гоним тия гласове. Ами повече четене на Словото Божие, молитва, и като прочетете 4-5 глави, ще мислите ми ще бъдат върху Словото, а не върху други неща, и Господ да даде пълна победа. Сега и аз предлагам обикновено тия тежко болните, Марин от Варна с рак на костите, Йовчо от Стара Загора, рак на костите, Йоанита с чупен крак в Англия, наша сестра, сестра на брат Петко и брат Васко. И Виолина от Брезник, за която в началото ви казах. Това момиче се е разболяло от шизофрения. Била е освидетелствана там, пенсионирана. Ходихме с брат Димчо там, молихме се. И тя се оправи, захвърли лекарствата, макар че лекарите си казали, без тия лекарства си загубена, но вече не взима никакви лекарства. Замина за Румъния да работи в някаква програма. Работят, като им осигуряват храна и квартира, без да им заплащат. И там беше няколко месеца. След това замина за Италия на работа. Но там при Карала колело и при един остър завой пада и мисли, че си е навехнала крака, но се оказва, че крака идва тук, веднага взима самолет, идва в България, в ортопедията в Горна Баня, и гипсират крака, 3 месеца стои в гип, освобождават, не може да стъпи. Сега я изследват, гледат я там, лекарите казват, че трябва да ѝ направят 3 операции. От лявата страна на крака, от дясната и отзад на крака, Виолина напълняла е доста. След тази среща, когато отидахме първия път, ни гледаше така оплашено, стресно, сега нормален човек, добре. Нали, майката е притеснена и явно за тия операции ще трябват много пари. Не ви казвам, че трябва да дадете пари, но Господ да се смири над нея и да й цари крака. Но какви са тия лекари?
Но пак аз им казах, викам, ако си се отклонявала налево и надясно, Бог допуска да правят грешки и лекарите. Ако стоим в истината, Бог употребява и лекарите. Дали и така ги употребяват, че да ни помагат. Не съм се отклонявал. Не знам какви са тия бригади, то е нещо сега. Майка ми помоли, ако знаят и двете, че има някакъв християнски евангелски съюз. Такъв лекарски, християнски евангелски съюз. Ако някой знае някаква информация за този лекарски съюз, нека да ми се обади, за да може, нали, аз ще потърся, Цинка ми каза за Греси, но не имам връзка с Греси, тя е съпругата на Николай Неделчев. Ако някой знае телефона на Николай Неделчев... Има такава асоциация на лекарите християни, една млада колежка. Тя е председател. Моля? Тя е председател на този лекарски съюз от българска страна. Имаш ли адрес нещо? Да, международен или някакъв. Абе, международен, остави, имаш ли адрес? Еми, имам някакви телефони. Еми, добре, ще ми се обадиш да им го пратиме на хората да се обадат. Нали да помогнат с каквото могнат това момиче да се изцери, да се освободи. Макар че лекарите са казали, тая болест не се изцерява, но казва, откакто спрех лекарствата, не имам никакви проблеми. Никакви проблеми, както тая сестра тук, нали, пише, че чува гласове, обикновено те ги лъжат тия, нали, внушения най-различни и Господ дава победа. Радваме се, не сме ние с Димчови Черини. Господ е и цари, когато се отрече, направи едно отричане, което ние правиме тук, направи това отричане и нещата се промениха. А всичко това става поради окултни грехове. Нали, отклонения, налево, надесно. Тя е ходила в някаква църква, международна, библейска, такава не библейска, а баптистка, международна баптистка църква. Коя е тази международна, не знам. Аз знам тук на Осогово има една църква баптистка, да не е на този на Иван Вълков. Не знам. Кажи сега. Нека да се застъпи в молитва за едно младо семейство, може да се казва Светлино. Те от няколко години продават там пред нашия блок плодове, череши, дини, пъпеши. И миналата вечер са нападнали, не него, но са му откраднали касетките и момчето е притеснено, че и стоката могат да му разпилеят. А пък, нали, да се помолим за защита. От Бога много кратко, много смирено семейство. Не съм им говорила за Бога още, защото имам предупреждение да не съм агресивна. И така по-внимателно трябва, но една вечер, когато се връщах от вас, брат Петър, то беше преди няколко години, когато се събирах още у вас, и в 11 часа си отивам пеша към къщи. И там от двете страни по пътя на 111 имаше камари с дини, продаваха дини. И тогава аз видях как прибиха един човек, буквално го прибиха, но аз нямах GSM, просто нямаше как да съобщя в полицията, веднага трябваше да даде някой да се намеси. И така правят един много лоши работи, понеже виждам, така усещам, че сега се открива пътя за злото. Просто за защита на това младо семейство, Светлино се казва. Добре, се молиме не само за него и за всички такива, които... Да не ги нападат бандити и кръци. Към църквата на Людмилия Танк има медицински център. Освен това към църква Доктор Лонг също има медицински център. Само, че там може би се плаща на едно. Не знам. Ще видим, ще се обадим на Греси, тя ще ни упъти. Да се помолим за Любослава. Да. Да се изсели него, да дойде тук сам да прослави Бога. Амин, амин. Кажи сте. Моя син Мик Бонзая, градския транспорт, мощна персонална, да се помолим да го гласи Бог, защото няколко пъти дори са го били, тук бяхме срезали децата, по нощите разни наркомани има. Да го гласи. Ами, внимавайте, ето вижте тая журналистката. Явно, че се я передашили, ама не закъснявайте много късно. Той
прибирайте се по-светло. Той каза да е социална нощ, персонална нощ. Ами Господ да ги паси, молете се за деца, за внуци, децата, кажи и сестра Рус. Знаете, че тя така има сериозни проблеми, просто се помогна, това е много притеснено, че сестра дори в момента не е на сърце. Вяра. Добре. Кажи се. Бойче. Ами, аз искам благодаря Бога за един проблем, който има. Ходих на лекар и ми казаха, че не виждат такива неща, които бях казали за само едните било, да, че няма, но ще види и другата седмица отново. На еми да няма, ами да няма, нали се молиме да се махнат? Да. И да прославя за това нещо Бога, да му благодаря за защитата. Амин. Добре. Трябва за пълно изцеление и за други индивидуалища, не знам, господин, където и тук е идвала, която е болна и лично до премия, видях и това цялото решение, параноидна шизофрения има. И дето беше у нас, живя 3 седмици, не знам каква е Божията воля, с нощ я изгониха там един мои съседи от нас. Тя... И освен това тя призна, че и наркотици, че се друса пред мен. И са я изгонили от къщата и от къщата и... Ама виж какво, ти сега теб те е намерила там, те е хванала за... Не може. Ако можеш, приеми и се грижи за нея. Ма ти нито работиш, нито имаш доходи, ти ще ги събираш там при тебе и ще ги храниш и ще им ставаш слугина. А те са хитрици такива хора. Народ да ги нарича навляци. Навляци, набутат се в някой дом, изгониха ме от дома, може и тук да ме храниш, аз да лежа и да не става така. Еми добре, да се махне. Да се махне. Има хитрици такива, които използват християните. Врагът използва вашето простодушие. Вашето простодушие го използва. Да хитруват, да лъжат. На мене направо ми казва, той е латин, вика, ние, вика, ромите така ви манипулираме вас, българите. Толкова сте наивни и глупави. Манипулират ни хората. И той си го казва. И какво ни манипулира? Дай ми, нямам пари за ядене. И ми, отивай да работиш, ще имаш пари за ядене. Кажи, брат. И за ни манипулират, да се молим Господ да даде покаяние на страната и народа. Да не ни манипулират. Да ни прости греховете и ако другите ми искат, аз искам да ме освободи от тия грабители от фортификация, латификация, водознание, канализация, петролни гиганти, джуджета, всеки такива. И конкретно моля Господ да ми покаже какво да работя, какво да работя, защото аз сега други трошат и изкореняват. Аз правя те нещо, пак трошат. Ако е волята Божия да продължа да работя и да защити труда на ръцете ми. Амин. Благодаря на Бога сега, че ти казваш в долу към Марци малко ми е дошел, т.е. град ми е дошел, да. Също мина, но слава Богу, само на тиквите ми сата малко на дълчи другото. Саранци е панал на Лема градушка. Еми и пада тук там, защото... За баща и Георги. На сестра Милка имаш ли информация нещо? Да. Какво е? Зле. Много, много е боли. И милост Господи за тая душичка, да се смири Господ. Кажи, брат ти. Синът ми Кирил, да ми говори. Да. Синът ми Кирил. Добре. Кирил. Жоро, кажи.
Елена, сестрата на преводачката Фани е в болница в Пирогов. Нещо със сърце. Фани. Елена е в болница. Елена е в болница. Още една Елена ходихме през седмицата, това е събота, от тук. Тя е парализирана в Левски Г и е в много тежко състояние. Просто майки не може да и... краката й са оплетени така, че тя не може да и раздвижи краката, да я обърне на другата страна. Молихме се, изповяда някои грехове. Но заяви, че не може да прости на баща си. Искам да ви кажа това. Не може да се получи изцеление, ако не прощаваш на баща си, на майка си, не само, защото в Отче наш, какво казвам? Прости ни дълговете, както ние простихме. Простихме. Ако не прощаваме, няма да се получи. И това е масово явление при тежко болни. Няма да проста на майка ми, не мога да проста на баща ми. Ами как не мога да простиш? Тя те е родила, той те е хранил, как не мога? Ами да, ама той беше пияница, ама тя беше еди каква си. Ами беше, ама не мога да си избираме родители. Се радваш ли да видиш баща си и майка ти да горят в огън? Прощаваш им и Бог им прощава. Ако искате да има резултат, нали, и аз предлагам тая Елена, Господ да я докосне, тя казва, еми ще му проста, ама. Нема ама, прощаваш без условия. Безусловно прощаваш на всички човеки. Не мога да поставим условия. Ако не прощавате и вашия небесен Отец няма да прости вашите бъргиши. И като не ни простиш, ще ядеме бой. Трябва да платиме за тия беззакония. Прощавайте и простени ще бъдете. И затова прости. Как беше там преди постите? Простено ти е, прости. Добре, друг някой да предложи някаква нужда. Да се молим и да се изправим, че времето лети. Аз съм малки. Да хапе. Да хапе. Да се бие. Агресивен. Или агресивен. Знаеш, бабите как? Какво са правили кога? Ти нали си баба? Да. Като удари с ръката, с иглата му боца и иглата и вика, боли ли? Боли, и ми него боли. И така ни възпитава. Да. Като ни отвърти един шамар и да видиш дали ще бие. Разглезвате ги децата, оттам идва проблем. Кръстен ли? Кръстен. Добре, се молиме Господа го защити. Верно е, че сега са агресивни, буйни, много ги храните, много ги тъпчете и тая енергия трябва да се изразходва и те почват да се пият, за да си скарат енергията. Добре, нека се молиме. Отче святи и правени, стоиме пред Твоя небесен престол и сме дошли в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос. Молиме те, погледни на нас през жертвата на Божия Син и помилвай ни, и приеми ни, и очисти ни, Господи, и освети ни, слава да бъде на името Ти. Молиме те, бъди милостив към нас и нашите роднини, нашите родове, нашия народ, смили се над България, Господи. Иисусе Христе, Сине Божий, помилвай ни. Благодариме Ти, че Ти стоя верен до смърт. Остави се един Твой ученик да те предаде и ти знаеше всичко. Не го разобличи и не го спря, защото там на кръста Ти изработи нашето спасение. Унижаваха те, биеха те, разпънаха те на кръста, разчупиха тялото ти, накъсаха месата ти. Господи, заради нас грешните, помогни ни да помним това и да не съизволяваме да грешим, но да отсичаме и да отричаме греха, какъвто и да е той. Господи, смили се за нас, помилвай ни, благодариме ти, че се грижи за нас, благодариме ти, че ни пасиш, благодариме ти, че ни даваш здраве сили, благодарим ти за въздуха, за водата, благодариме ти, Господи, за слънцето, благодариме ти за светлината, за очите, които си ни дал да виждаме Твоите творения и да Ти благодарим и да се радваме заедно с Твоите ангели и Твоите свети и слава да бъде на името Ти. Алилуя!
Алилуја! Слава Тебе, Господи, слава Тебе, благодариме Ти, Господи, на сините. Помогни ни да остоим верни до крај, да опазим вјарата којато си ни подарил и да наследим тие преголеми обештанија които си дал на оние които те следват и които вјарват в Теб. Преди да бъдат написани тие белешки, ти знаеш всичко, Господи, защото си вездесъщ Бог и Ти знаеш всичко, какви са проблемите, какви са нуждите, какви са причините за тие проблеми, какви са последствията от тия причини. Ние Те молиме да се смениш и да разгледаш всяка белешка, всяко заявление, което е или молба, писмена, която е представена пред Твоя небесен престол и заповядай на Твоите ангели да изпълнат волята Ти в живота на моите брати и сестри. Господи, помилвай ги, слава да бъде името Ти. Ти чуй устните молби, смили се за тие човеци. Помилвай Любослав, помилвай Георги и Цериго. Господи, милост за Марин, милост, Господи, за това момиче от Брезник. Смили се за нея и нека да се отвори врата за изцелението на крака й. Господи, помилвай я ти, развързай и освободи от тази коварна депресия. Сега изцели крака й, ако има наследствена обремененост, покрив всичко с Твоята кръв. Ако има демонична връзка или има магьосничество, разруши магьосничеството и го върни на главите на магьосниците. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Освободи и помилвай я. Господи, благослови майчицата и която вика към Тебе денем и нощем и нейните крака са отекли. Моля Ти, цари краката на сестра Евга. Господи, помилвай я. Слава Тебе! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Помилвай ни, благослови ни! Благослови домовете ни, освети домовете ни, пази домовете ни. Господи, живееме в трудно време и ние Те молиме, помогни ни на нас, християните, да не се заплитаме в политиката, да не се заплитваме и да не заставаме на страната на неправдата без да искаме. Ние може да застанем на страната на неправдата и после да съжаляваме. Господи, пази ни от измамите и лъжите на дявола. Вразуми нашите управници да се помират и да работят за доброто на България. Да престане тая злоба в Народното събрание. Да престане злобата, Господи, защото тя води само към зло. Слава да бъде името Ти. Молиме Ти за оние, които безмилостно ограбват Твоя народ. С ток, с вода, с други неща. Ти знаеш всичко, Господи, с данъци. Ние Те молиме, тие човеци, алчни за гнусни печалби, да ги изобличиш. Крадци, разбойници, пладнешки и грабители, да ги разкриеш и изобличиш. Господи, спаси България. Слава да бъде името Ти. Опази България от природни бедствия, от катастрофални наводнения. Опази всички ония, които живеят по край реките, по край Дунава. Господи, опази ги от наводнението, опази живота им, опази имота им, Господи, слава Тебе. Господи, помилвай страната ни. Опази ни от катастрофални земетресения и други бедствия. Господи, смили се над народа си. Молиме Те, благослови християните в България, благослови църквите в България. Молиме Ти, изливай духа си върху Твоя народ, както си ни обещал, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар. Че юношите ще виждат видения, че старците ще сънуват пророчески сънища, че рабите и рабините Ти ще пророкуват и на сиромасите ще се благовества. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Нека това Слово Божие да дойде върху България. Нека Святия Дух да заработи в младежите, в децата, в юношите, в
В старците, в бабите, Господи, говори и работи. Изливай духа си върху всяка твар. Слава Тебе, Господи! Молиме Ти за Любослав, развържи го и прекрати мъките и страданията му. Молиме Те, Господи, за сестра Стоянка и целия дом, за синовете, снахите и внуците, и помилвай ги. Господи, молиме Те за Димитър, да го развържи и освободиш от всяко зло. Молиме Те за Николай и на Цецка, върни го в кошарата си. Помилвай го, Господи, смили се за него. Молиме Те за сестра Марта и Николай. Молиме Те за сестра Лиляна и Николай. Помилвай ги, изцери ги, възстанови ги. Молиме Те за сина на брат Кирчо. Изцери сина му, благослови сина му, помилвай го. Мир и радост дай в душата му и в духа му. Господи, освободи духа му. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Господи, Ти знаеш, че сестра Кристина се измъчва от тия дяволи, които я лъжат и я мъчат. Не знаем какви са и страданията, но Те молиме, прекрати тия страдания. Промени сърцето й. Обърни я към себе си. Господи, помилвай я. Кажи една дума и Кристина ще бъде съвършенно здрава и силна. Слава Тебе! Милост за сестра Здравка и нейните внучета. Помилвай ги, Господи, и за бившата й снаха, на която предстои операция. Господи, смили се за нея и помилвай я, прости греховете й и изцери тялото й. Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, свята Тройце, един Бог в три лица. Сега Те молиме, Душе Святи, чрез силата на изцелението в Исусовото име, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да се докоснеш до нас и да дойде силата на изцелението върху всеки един от нас. И Те молиме в името на Исус, чрез раните на Господ Исус Христос, изцелявай и премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, премахвай синузити, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай бели дробове, изцелявай кости, изцелявай стави, стопявай тумори, изгарай ракови образования, изцелявай панкреаси, изцелявай и премахвай язви, гастрити, колити. Господи, смили се на Твоя народ. Молиме Те, изцелявай телата ни и душите ни. Слава Тебе! Освобождавай, Господи, насилваните от дявола, освобождавай духовете им. Молиме Те за ония, които са насилвани. Промисли за работа на Русица, на Йонка, на Ангел, промисли за работа на това семейство. Господи, смили се на тях. Молиме Те за Елена, помилвай я, предстои в болница и смили се за нея. Също и за другата парализираната Елена в Левски Г, там където е, до нейното легло. Господи, прати ангела си, укрепи вярата й, придай вяра, дай простителен дух. Господи, вдигни от леглото и слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи. Молиме Те за брат Георги. Изцери го и помилвай го. Мир и радост дай в душата му. Молиме Те за брат Иван. Молиме Те и за неговия тъст. Изцери го, болен е, настинал е. Изцери го, Господи. Слава Тебе. Молиме Те за брат Панталей. Изцери гръбнака му, изцери краката му, дай му съвършено здраве. Молиме Те за брат Пламен, съвършено здраве и съвършено изцерение. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Господи, молиме Те за всяка нужда, молиме Те за внучето на сестрата, дай му съвършено здраве и съвършен мир. Молиме Те за Симеонка, изцерия. Молиме Те за Елиас, пълно изцерение. Молиме Те на всички сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза, изцери щитовидните жлези.
Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Милост, Господи, за Твоя народ. И царявай кости и стави. И царявай премахвай кокс артрози. И царявай, Господи, захарни диабети. Премахвай, Господи, тук има някаква нужда за начало на Паркинсон. Изцери тая душа. Изцери сестра Анка. Изцери от тоя демон на Паркинсона и регенерирай нервната й система. Регенерирай мозъчните клетки. Господи, възстанови я. Молиме те за брат Петър, Господи. Изцери цялата му нервна система. Възстанови го. Господи, помилвай го. Мир и радост дай в душата му. Молиме те за малката Петя. Изцери окото и Господи. Възстановено е зрението само 10%. Ние те молиме да бъде възстановено 99%. Слава Тебе! Подействай, Господи, и цари очите, и цари крака, милост за тая душа, милост за Твоя народ, милост, Господи, и за това детенце Даниел от Долно Камарци, аутизъм. Ние те молиме това дете да бъде развързано, освободено от наследствена обремененост. Помилвай дядо му, бабите му, дедите му, майка му, баща му, подари им спасително покаяние и детенцето го възстанови, Господи. Милостори на това дете, неговия прадядо е бил свещеник в Долно Камарци и ето сега това детенце е вързано от твоя дух на аутизъм. Лекарите вдигат ръце, окултистите говорят глупости, че това са децата на седмата раса. Ние те молиме тия деца, Господи, не знаеме причините, но вярваме, че това е духовно заболяване на децата. Ние те молиме тия деца да бъдат възстановени, върнати, изцерени. Прослави се в тия деца. Господи, молиме те и за тая душа в септември, където е станало от количката, дай съвършено здраве! Благослови това свещеник да продължава да полага ръце в името на Исус. Благослови го, облечи го в сила да се засрамят ония, които го укоряват. Господи, помилвай го, слава да бъде името Ти. Издигни мъже и жени в католическата църква. Издигни мъже и жени в православната църква. Облечи ги в власт и сила и върши чудеса и знамения, да Той народ да види, да се покае и да се обърне към Теб, за да бъдат спасени душите им. Господи, Сине Давидов, помилвай ни, слава Тебе. Молиме Те за всяка явна и тайна молитва. Молиме Те за сестра Мария, за Кристабела, за Диляна. Молиме Те за този дом, спаси този дом. Милост, Господи, за Тодор, внука на сестра ми, сила му дай да вземе решение и да се узакони, Господи, помилвай го, слава Тебе. Милост за Твоя народ, Господи. Милост за Твоите люди, Господи. Молиме Те за съвършено изцеление на сестра Неджибе. Благодариме Ти за подобрението. Молиме Те за съвършено изцеление на сестра Цветелина. Помилвай нея и майка Валентина, изцери ги и помилвай ги. Слава Тебе, милост за сестра, здравка, изцери гръбнака й. Молиме Те за другата здравка, изцери сърцето й. Господи, изцери сърцето на сестра ми, съвършено здраве й дай. Слава да бъде името Ти. Помилвай ни, Боже, смили се за нас, Исусе. Молиме Те сега. Искаме да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши,
както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас и Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живопомящия, който Отца и Слова, комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Чук две думи. Има отклонение. Не знам каква е тая църква, Международна баптистка църква. Международна. Тя там посещава. Имаше тук една църква до НДК-то, на времето, когато ставаха евангелизациите, срещу НДК-то и там имаше някаква такава църква, но може да има отклонение. А тя е била към Божия църква. Те са били целият дом към Божия църква, но са се съблазнили там от някакви предателства в Брезник. Къде ли няма предателства в България? Ма не може да се съблазняваме и да се разсърдиме на Исус, защото е имало предатели. Еми, в първата църква имаше предател. 12 души апостоли, един предател. И какво? Другите апостоли да се разсърдат и да кажат, ами Господи, тук ти този предател, що не го ликвидира, еми и се предава. Не може да се сърди. Детето от дома към акции с аутизъм. Аутизъм. Въртете се някакви птици и най-накрая се избисти една така виждава от това. Една патица такава. Там че, както е се на патица? Ами, не знам, това е... Патицата е символ на някакво магиосничество. Ами, ще се молим за разчупване. Брат Тони, а е те и двама тон сте Тони. Добре, другия тонет. Дъпът е за Марин, този човек, дето се мои на Бабата. Да. И за това момиче от Брезник едно и също. Значи един локомотив, Света Тифарова е, работи, движи се един локомотив, виждам му така. Настрещна. Машината върви. Бавно. Локомотив. Ами може би Бог дава сила. Сега Марин е толкова вече една година рак на костите и месата по краката му окапаха, месата му останаха само кости. И е жив. И от време на време е добре, стане, излезне, малко и после пак се влуши.
И пак излезне и толкова време ме държи Господ. И той си казва, нали, вика, бе, Господи, ако искаш ме взима и Йов, като Йов ли ще ставам сега? Аз Йов ли съм? Какъв си? Дявола сега изисква ли ме? Няма да похуля Бога. Слава на Бога, прославя Бога, да е жив. Господ е жив, моя Бог, изкупителът ми е жив и така нататък. Но няма пълно изцерене. Лекарите казват, до тук сме, нищо, Марина, нищо не мога да ти помогне. И ти обезболяващите вече не действат. Те не действат. И казва, страшна работа е, но е жив. Обажда се, след 2-3 дена ми се обади, сутрин към 8 часа се обади. Молете се за мен и това каже и така. Какъв е това локомотив, какво идва, нямам идея какво може да означава това видение. Ако друг има за него нещо, да го каже. Добре, натам. За сина на брат Кирчо, виждам две летви, като заковали така, разбираш ли? Две летви, все едно са на някаква врата и заковано. И така е заковано. Да. За кой това? За сина на брат Кирил. Кирчо. За сина на брат Кирчо. Какво нещо е затворена врата? Какво значи Кирчо? Имаш ли идея какво му е означава? Не знам. Той самия нещо да не си затваря вратата. Еми, иска да идва на църква. Не иска да идва. Отклонение. И го лъжи дявола за казар. Ой, купува ти билетчета от лотарията само. Еми да се молим и за сина му, Господ да го... Сега, вие знаете, бащата там на блудния син не го възпре. Пусна го да отиде в света и ще види там разочарованието и се върне. Но младите си мислят, сега там света е великото щастие. До некъде и после почват да пият от Бога. Ето и това отклонение сега на тая виолина. Добре са вървени с майка си, с брат си, са ходени на църква и особено брат е много разгневен. Вика, аз съм го обичал той, аз съм го целувал този човек, а той бил доносник и предател. Еми и Юда целува Исус и сега какво да прави? Какво да прави? Оставаш си в църквата, няма значение какъв ще да е. И търсят други места и се получава отклонение. Сега тя изповяда пред мен, аз се питах там, нали, онзи ден ходих в Березник и разговаряхме за такива грехове, сериозни грехове. Не, пред Бога говоря, не съм вършил такива грехове. Но самото това отклонение и ако сме изговорили клевети против пастири или учители или свещеници, които мислиме, че са доносници, па те не са такива, даваме ли си сметка кого хулим? Нали? Какво става това? Може това да са ти отклонени. Поради наш Илия да намразиме и свети Илия. Нали? Заради едни човеци да намразиме други. Бог иска от нас прошка да прощаваме. Исус се моли. Отче, прости им, не знаят какво правят. Прости им. Не знаят какво правят. Бият го, наказват го, разсичат го, заковават го на кръста и той вика прости. Прости им, не знаят какво правят. И наистина не знаят. И сега тук чета там едни брошури, че Бог е простил отдавна греховете на еврейския народ, защото е казал, отче, прости им, те не знаят какво правят. Говорят за избора, нали, избора на Варава. Ма там не е казал прости. Когато избраха Варава, казали им простава. Нищо не каза. Те си го избраха. Кръвта му да бъде върху нас и върху чадата наша. Това е положението и минават през изпитание. Докато, той каза кога ще им казва, докато не кажа, благословен идещия в име Господне.
до тогава. А до тогава ние се молиме за еврейския народ. Господи, мир на Израел, мир на Йерусалим, мир. Пази ги, Господи, помагай. Където и до сега. Казвай по-натам. И за една Елена от Люлин, от Левски Г. Там. Кой? От Левски Г. Една Елена каза. Че... Елена, да. Значи една ножица е започнала да реже някакъв плат. Тъма плата е тъмът, такъв червеникъв. Нещо от този. Там е плат. Една ножица зафанала да го реже. Не мога цече. Тук ние погледнахме в библиотеката и видяхме, че има там книги, които са, има такива подигравки с свещеници, с не знам какви, с други. Казахме всичко това да се измете и да се очисти. И майката каза, че ще ги измете и ще ги изхвърли. Ама може да е изпълнила една книга и после другите да ги е оставила да се пазят. Разберете го, това е проклетие в домовете. Не може книга, в която се хули Бога да ти стои там в библиотека. Ама те са на баща ми, а те са на дядо ми. Ами може да са на дядо ти, дай му ги на дядо ти да си ги носи. Да се маха това от къщите. Така. Когато те моли да оправят ти техното помирение, се задава един риторичен въпрос. Какво искате от антихристи? Така, за Любослав. Стои на колене, обаче ръцете му са вързани с въже и някой го дърпа. Значи той може тайно от себе си да се моли. Любослав се моли, ама е вързан. Той трябва да бъде развързан. Значи отвънка трябва да се развържи. За Христина. Христина. Значи виждам лекционна зала, такава като в университет и там амфитеатрално, кръгло. И в тази зала стоят няколко души. Това виждам. Да не стане студентка. Бог ако я освободи. Така, за Пантелей. Виждам го да плува в спокойна вода. Вероятно тази вода е басейн. Басейн. Колкото го виждам. Защото се вижда и отдолу, под водата. Ами предполагам, че басейна е църквата, а света е морето. Плува и в църквата, не вънка в света. Тук си плувай, спокойно. За дрехите се чува този текст на песента «Аз имам чудна благодат, спасителна за мен». И освен това един фонтан започна да пръска вода от много чури. Вярвайте, че над дрехите се даде помазание, а досетък, брат Мишкото се молеше, усещах присъствие и помазание. За Даниел, така ми дойде изповед по мирния договор, но тъй като той не може да се изповяда, вероятно трябва родителите да се изповядат. Ще го направим това. Не съм го направил, но ще го направим. За народа, когато се моли да бъде благословен, и ми идват такива мисли, не може народ, който прави реклами за гей паради, за рок концерти, на който всичките му реклами са свързани с Содом и Гомор и с отвратителни неща, да бъде благословен. Да, за това уче, Даниел. Прабава му, т.е. пра-пра дядо му беше свещеник в Долно Камарци. И аз съм ви казал, може би, този пример. Той искал да ожени сина си за некво там момиче, защото били приятели с баща й. И казва на сина си, Георги, жребие в скут се хвърля, но всичко, което се пада е от Господа. И му чете това от притчата. Прочита му и казва, казва и сега,
кои момичета харесваш в селото? И той казва, нали, тая, 4-5, от нея ще избереме една за снаха, за твоя съпруга, но, нали, което се падне, за нея се жениш. И дядо Поп предлага и той едно момиче, което е много добро, баща му е добър и така нататък, и пише той на листчетата и сина му тегли от паницата, от пара и не си спомням името и Рада. Той вика, ма не я искам Рада, сега ти си я харесал, аз не я искам. Добре бе, дай я тука, ще отвориме втори път. Тегли, пак Рада. Ма не я искам тая, и трети път. Тегли, трети път, пак Рада. И той вика, нема къде да мръдаш, това е Божията воля. А той на всички бележки е написал Рада. Обаче, жени се Георги за Рада. Рада като почна да го бие дедо Поп и той вика, номерата ми дойдоха върху главата ми. И може би той е свещеник, тя го е пърдашила, а тя е прабаба на това детенце, да има някакво проклетие. Не може да посегаш да биеш свекъра си. Но мисълта ми е тая, че такива можени свещеник да... Не иска да го накара, абе остави го да се жени за кой иска, бе, за какво иска да се омъжва, бе. Не дейте тия родителите прави, ама той е сиромаха, моля не знам какъв. Кой какъвто иска, такова да се жени, да се... После не става. Парите нищо не струват, като нема любов. Лъжа е това, което се говори, нали, света. Народа казва, има пари, има любов. Не е верно, аз познавам богати хора, които нямат любов. Ще се изтрепат долу. Нали? И то не един и два. И бизнесмени. Бизнесмени занимават се с бизнес. Нали? Карат се, бият се, защото един и вика още и то няма край това още. И са се отклонили на там и така. Така че не е верно това. А където се разбират и където брат Димитър даваше примери, това не е моя работа, но той казва в Панагюрище един младеж иска да се ожени и Господ му показва. Една, две, три, четири, пет. За която и да се ожениш, няма да сгрешиш. Всичките са благословени. Но аз ти препоръчам, казва Господ, тази. И той се жени за нея, макар че не е най-красивата. И казва, сега си живеят мирен, благословен живот. Когато Бог даде жената, когато Бог даде мъжа, тогава е благословение. Друго, то е имитация и лъжа. Добре, сега. Има още видео. Кажи, Панчо, нещо искаш да кажеш. Заповядай, кажи, Тони. За кой? Ще стане, дома ще бъде освободен Стоянка от всичко зло. Ама ти ще продължаваш да викаш, дома ми, искам Господи, спасявай дома ми. По-натам. Има възможност да се обърне към Бога, слава на Бога, да се обърне и тогава и тя да вика милост Господи. Вместо да пищи, кажи я да вика милост Господи. Тя да вика милост Господи, да се освободи, да вика, вика. Освободи ме. И след това ни обръща и почва да вика по-кобратно. Господи, ти нищо не правиш, не разбира. Не разбира. Марин. Да, че ако иска пълно изцеление, тя е много да слави Бога. Че... Да слави Бога. В това състояние е да слави Бога. Много силно да... Да вика, жив Господ. Да, и че така е, че мата едва прокапва и после се потече и Бога.
плачеш, че трябва много да хвали Бога. Сега той от краката му е текло гной до сега, вече е спрял, гнойта е спряла, но има някаква така от време на време, някаква вода тече от краката му. А Тони, дойде твой ред. Ама по-силно, че аз не дочувам малко. Значи, това си слай за бележки. Какво? Самите бележки, като четка, която почиства монети. Монети се виждат без естинки, но някакви тъмни такива. Тъмни. Да, за виолина, някаква печка, която е качена така на високо и не се използва, така стара печка. Да не е служила Библията горе на библиотеката и да не чете. За Христина едно гърне, което е така страни от нещо като огнище. Огнище, обаче огнището не гори и гърнето е така на страна. А огнище, това огнище гори ли нещо там? Не. Еми това е домашното огнище, вярата, молитвата. На тоя, на чечка, или? Господ го търси, Господ го вика, ама той отива в другата посока. За момчето от аутизъм, което е болно, Даниел. Някакво брашно, което така се пръска в някакво посока. Разпечатано, като че ли нещо, брашно да се пръска в някакво посока. Правят магии с брашно. Баят нещо и... Господ да го помилва детенцето, Даниил. За свещеника, където се моля там за жената, като камбани, такива много камбани, които бият, хората се радват. Той се радва. Еми да даде Господ победа. Амин. Да видят, па и владици, да видят, че това е реалност. Не е за някога било. Прекъст. Осветени са дрехите, занесете ги с вяра, кажете на хората, благодаря ти Господи, че показваш милост към мене. Кажи, брат. Да, в интернет най-после има нещо, което е по Бога. Само част от него ще прочета. Да. Светия синод по повод Гейфилд фест разрит църквата и обществеността. Нищо не се разбрах. В Пловдив организират филмов фестивал Гейфилд. И православната църква излиза със следното обръщение. Светия Синод, Лириц и Миряни, членове на Светата Българска православна църква, категорично се противопоставят на тази публична, безцеремонна и срамна демонстрация на содомския грях, изявата на който нарушава правата им. Той има гибелни последици за физическото духовно здраве на хората, дружи традиционните устои и ценности на българския народ и внася съблазнът и рубена на нашите деца и младежи. Светия Синод призовава власт имащи да забранят провеждането на това содомско сборище, а гражданите да не участват тази мерност на запустение. Даниил 9:27. Което си позволява да се противопостави на реда вложен в нас и света от Бога. За съжаление, властите в град Пон не са предотвратили случай с десграда и мерно са запустени. Дали, Бойка? Бойка, дигаше ръка. Не. Кажи се. Аз искам да кажа за човека, който е със ранните демократи. В моето село, Железница, има минерална вода, която изцелява всички рани отвънка. И вънка даже отвътре. Аз преди 10 години моя колежка, където работя, идва една сутрин и плача жената, че мъжа и с 3 години го плача по болниците и никъде няма изцеление, пукат му се раните и течат от всеки нищо. И аз просто им казвам,
казах, Топчела, железа, земи, вода, ако може да докарите там с кола в банята, ще кисне в такова басейнче до там. А къде е тая вода? Как може да я намерим, ако идем желез? Ще ви заведа, ще ви заведа, ще ви чакам, тя е от село. Да, железница. Добре. Не бе, тя е като склад, да край са някакво склад. Но цяла София, които знам, хората, това е тя не може да бъде на раз. Добре. Но тази жена дойде в прешката на село, две турбички и направо се, такова, тя просто е от господарица, че съм я, че съм спасила мъжа. Оставя се, къща и занесе. Добре. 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 Алилуя. На Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С народа ни, Амин. От сега и до века. Амин. Амин.